Здравейте и добре още в Креативен живот с мен Христо. Това е епизод 6, а днес на гости тук при мен е Мартин Граховски. Здравейте, здравейте. Много се радвам, че тук на гости. И аз, и аз. Нали може да те представя аз? Разбира се. Разбира Ти ще ми кажеш дали нещо бъркам после. Добре. Ама съм си приготвил пищов. Да, вем Но преди това, само да кажа, защото много бързо почнах. Ние отново се намираме в Blue Miner Studio, които, които супер много ме подкрепят в това мое начинание. Може да проверите с какво занимавате и защо сме тук в описанието или някъде другаде. Роби, благодаря ти, братле. Така, Мартин Граховски. Сигурно повечето от вас го познават от неговото начинание 3 Minute Bulgaria, което се оказа, че е най-масивната туристическа кампания за България. Също така е основател на 3 Minute Media, която е компания, която занимава с Visual Storytelling. При това е бил основател на друга компания, в а, Холандия, която също се занимава с visual storytelling. Освен това е посланник или партньор на Канон България. Също така е роден в София, обаче е израснал предимно в Канада и в Штатите. Я е живя в Холандия и е учил там. Global Justice, което май няма много общо с филмейкинг. Mm -hmm. Ама ще стигнем и до там. А и това е целта на креативен живот. Правим много документални филми в Азия, в Япония, в Мексико, в Непал. В момента правим много такива серии тук в България. Твори тук в България. И още куп-куп други неща, които ще а, обсъдим в този подкаст. Супер. Нещо грешно казах. Не, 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 защото даже много се впечатлих от Global Justice, че, че добави, така че да. Толкнал съм те много здраво. Вчера ти гледах LinkedIn в профила. А, така, да. В 12 часа вечерта. Естествено, в, кое друго време да се подготвя за днешния подкаст? Ами, то това може би единственото да място, където всъщност пише какво съм учил или че пише, че съм учил Global Justice, така че да. да. <сър> чудех се. Да, защото аз съм ти гледал преди Тед Толка. Mm. Също и Майтед Толк, който е много готин. Мерси, мерси. Поне мен много ме докосна. Защото това, кое, за което ти говориш в те толка е нали, идеята е защо аз почвам да правя подка... този подкаст. Mm -hmm. И въобще, какво се опитвам да правя в живота си. Нали. А... Като Мартин там говори за а, страха от сивия кубикъл, нали? Не, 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 не. <laughs> да, да, от това тогава бях в много такъв а, особен етап, където трябваше да реша дали да остана в България реално или да, да потегна пак на някъде. И да, и просто търсих начин. Имах тогава много оферти за работа, да отида да работя за някакви рекламни агенции, да снимам продукции с някакви голями продуцентски къщи, но просто да, предано беше този страх, че пак ще съм. Или не пак, ама просто ще съм в а, някакъв сив кубикъл, както ти казаш и че това ще съм един така, ще минават. Така че да, това беше някакъв етап, където трябваше да вземем някакви много големи решения и да, радвам се, че общо зато реших да, да си продължа да работя самостоятелно. И, да, и, и тогава също се основал 3Minute Media. Да, точно всъщност, може би един месец или два след това започнах официално да работя под името на, под на една тази фирма и така, да. Mm -hmm. Добре, аз ще те питам и за това. Но при това да е да почнем. Силно ти е писало. Не. За това не. да да почнем. Аз бих да говоря така, че я <laughs> Така ли? Не, а, не, а, понеже аз за първ път се сблъсках с теб и твоето име, когато ти почна, ама буфално като стартира, 3 минути България. Mm -hmm. Така ми попадна още силно първия епизод. Не знам защо. Аз Защо? Защото защо? имам сходни интереси и съм чувъркал. Mm -hmm. Всъщност, ако трябва, съм напълно откровен. А, си седяхме с един приятел. Тогава, защото аз тогава също почвах с YouTube да експлорвам тия неща, да, да снимам mm -hmm. и седим с един приятел в едно заведение си, човек трябва да правим нещо тук, да пътуваме с България, да запознаваме Еразъм студенти с България и ние мога да правим бизнес и да направим пари от това е нашата цел тога. Той, той е много по-бизнес ориентиран от мен, mm -hmm. аз по-творчески, той е по-практичен, нали? И така е след няколко дена, буквално с няколко дена, три в България вика, ей, брат, то за идеята. <laughs> <laughs> Което не е същото, много по-различно е. <laughs> а и, а, нали, без да звучи някакво такова завистливо, обаче ние нямаше да го направим такова, ти си го направим много добро. То затова и стана толкова мащабно. <laughs> сигурно сте го задали този въпрос и преди, ама сега, само за тия, които хора не, не знаят. <laughs> защото аз си мисля, че всички знаят за Тримин в България. Ама има някакви хора, не знаят. Hmm. Ще карах на някакви приятелите, ако беше това... А, с голфа, дето в казамок. е, брат. Да, голф, може би е най-важното нещо, за което се сежда. Това пич с голф. Но тази кампания uh, е... Колко видеа общо станаха? 50. 50 видеа. Yeah. В Фейсбук uh, имат над 3 милиона гледания. <pent> uh -huh. uh, Най-гледаното има над 290 хиляди май. <pg> за враца. За Враца, да. Много интересно. И наистина, може би няма по масштабна кампания, която тя не е подкрепена от правителство от Министерство mm -hmm. на туризъм. Ти си го направил сам. Да, напълно. Кажи ми, как ти дойде идеята и защо тръгна да го правиш това и така сам. А, желанието ми да снимам България като цяло започна, когато бях на 16. Аз тогава се връщах. Всъщност, въобще от когато съм бил дете, съм се връщал всяко лято в България, но съм си прекарал летата предимно в Севлево. Да. И реално първият път някога, когато съм имал желание да взема камера, да разкажа нещо, да снимам някаква история, беше в Севлево, когато бях на 16. Тогава Имах една приятелка канатка и цяла година я разправих просто за как чаках с нетърпение за летата ми, за, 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 магията на това да си в малко граче, да си навънка последно с приятели, да имаш семейство ти, разбира се, около тебе, защото почти цялото ми семейство е тук в България. И първият път, когато някога всъщност снимах нещо, беше точно тогава, на 16 години в Севлиево, един приятел, баща му Таман, беше купил някакъв нов, ня... безогледална камера, някаква малка тогава. И започнах да снимам и така много се влюбих в тази идея да разказвам на други хора, да ги убеждам в това, че тук в България има нещо, което наистина, поне аз го усещам като различно и много по-лично и много по-вдъхновяващо. И така започна всичко. И тогава още, когато бях малък, си обещах, че някой ден, ако нали, имам възможността да дойда и да обиколя малко по-стабилно из България, ще го направя. Помна следващото лято, когато се върнах тогава, бях на 17, имах идеята малко да, се, да, да излезе извън Севлиево нали, за снимането на да. нещо, защото тогава снимах 1 час и 45 минути филм за Севлиево с интервюта wow. с, с семейство, с приятели, с, с хора, които работиха просто в града, нали, на всякакви пости и така нататък. А, но другото лято реших нали, да включа Габрово, Велико Търново, Салата на Око и с автобус да пътувам напред и назад. Тази идея така не се осъществи, просто защото и тогава и баба ми почина и малко беше по-различна атмосферата. Mm -hmm. Но си казах точно това, че някой ден нали, искам да се върна по-сериозно да снимам нещо. И мисля, че просто бях много зациклил, а, след което завърших университет в Холандия, когато следвах международно право и четвърта ми година в Холандия нещо в повече ми дойде. Mm -hmm. а, и да, и бях в някакъв етап, където просто се чувствах наистина много зле за много дълго време. И започнах да се чудя, защото тогава имах възможност да пътувам много често до Азия, до Африка, разбира се, и из Европа. И си задах този въпрос и викам, добре, да е смисъл, откъде идва това усещане, смисъл, защо ми е толкова тъпо, нали, за толкова дълго време, когато толкова интересни неща се случат mm -hmm. около мен. И осъзнах, че просто, може би, най-странното нещо за мен беше, че, окей, имам възможност да видя толкова красиви нови места, но въобще не бях опознал България тогава и също така, нали, тази детска мечта, която имах едва ли не да се върна тук, да заснемам нещо, не го бях направил и се предснях, че колкото повече време мине, толкова повече ще го отлагам и никой не се случи. И така просто реших, че оставам фирмата, ти спомена, че имах една фирма в Холандия тогава за един приятел за видеопродукция, отдръпнах се от фирмата, тогава се разделихме с приятелката ми тогава в Холандия и се върнах в България. Единствената ми цел беше, казах си, два месеца ще си дам, ще снимам някаква кампания, ще пътувам издържата, няма да търся по-финансиране, защото просто не исках да някой да ми казва къде да пътувам и как yeah, да го yeah, това. Yeah, yeah. И два месеца паралелна на четири месеца, защото след това пък и зимни серии започнаха да стават малко по-интересни, специално yeah. в, в, в родопите. И така, и сега съм тук вече е, три години и половина, нали, и почти 4 години всъщност, от когато реших нали, да дойда за 2 месеца, така че да, роди се реално супер спонтанно. Просто една вечер, когато наистина се чудих и виках нали, в Холандия, когато се още живеях и се чудих, окей, какво е това нещо, което сега би ме направил по-щастлив, нали? и какво е това нещо, което наистина сега би ми оправил малко ситуацията. Е Единственото нещо, което ми идваше, е, че просто искам да пътувам из България. Не беше идеята с гол двойка, но така и се случи. Така се случи. <laughs> И Три минути България стана Три с България. Нещо такова, <същ> да. В смисъл за сега три години, да. И незапно, наистина незапно, незапно. Сега, когато го казвам, винаги, когато го казвам, е много странно. И да. за нещо съзнавам, че на три години почти 4 са минали, от когато не дойдох и имах а, желание така за малко да прекарам време тук, но да. А, ти си роден тук, ама а, всъщност преди в живота си прекарвал ли с 3 години в България плотно? Никога. Прекарал да. съм летата ми само за по 2-3 месеца максимум, да. И това е. Ами това е, ама това, е, ама това бяха смисъл, както съм сигурен, ти би бил съгласен с това. Летата са най-важното време за някое дете, нали, или да. още някой, който израства. Така че нямаше значение, че са само 2 месеца или нещо всяко лято. Тези 2 месеца бяха по-важни от всичко друго, което беше през годината. нали. Да, защото са я, така пренаситени с много преживявания, различно от това, че нали, монотонното ходене на училище и там. Да, хода, да, да. Човек. Това възраст. Добре, а, тя историята е много интересна и много въпроси а, ми идват от тук. Mm -hmm. Обаче, нали, а, и мой интерес е свързан повече с творчество. Три Минут България е. Чакай сега. Първо това, да. А, първо, всяко видео е по три минути. Да. И то е много наситено с кадри. Много неща се случват. Mm. Ти се качваш на голфа, имаш интро, mm. а, имаш дрон, имаш една камера, имаш, мисля, че и е втора камера, голф mm -hmm. или нещо такова. А, много неща се случват. То целият футиче часове, сигурно. Mm -hmm. Аре, нали, нали, много минути. А, аз винаги, а, не винаги, но осъзнавам с времето, че да се ограничаваш е един буст за креативността. Ти такава цел ли го направи? А, или с цел да е по-гледаемо в платформата, която си избрал, нали такава стратегия, или това е някаква комбинация, защо реши точно 3 минути? Ами да, това е определено нещо, където мисля, напълно съм съгласен с теб, най-важното нещо, което създаваш, нещо е да си сложиш някакви бариери, да, да знаеш, че mm -hmm. а, нали, въпреки, че един филм може да е час и половина или два часа, нали, е интересно да си кажеш, окей, няма да бъде повече от 15 минути, защото след това започваш по различен начин, разбира се, да разсъждаваш. От друга страна, 3 минути е нещо, което когато имах първата ми а, фирма, да кажем, е в Холандия, която стартирахме, винаги така пичвахме на клиенти и им казахме, нали, да, може да ви създадем нещо, което е 15-20 минути, но ако искате нещо, което ще работи за социална медия, което ще стигне до хора, най-лесно нещо да е около 3 минути, просто <съкъм> защото тогава е тъмън в тази диапазона, където... Имаш малко пространство за това да създадеш нещо по-смислено и нали, да, да, да кажеш повече с този кратък филм. От друга страна, пък не стига вече в категорията, където някой може би няма да отдали 5 минути, 6 минути или нещо да изгледат цял клип, който е само за едно градче. Нали, mm -hmm. Тук са много места, където, нали, окей, българи са им, им е интересно да гледат, например, може би 3 минути за Перперикон, но чужденци, например, няма да седнат, може би да гледат 6, 7, 8, 10 минути нали, за, за такова място, ако вече нямат интерес към, към това. Да, Ам, да, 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 да. Но трябва да сме искрени, всъщност, и това не съм го мислил толкова много. Първоначалната ми идея беше много по-различна смисъл. Аз мислих да правя нещо, което беше по-скоро всеки ден нещо стил влог, където да. се ще да бъде много повече handheld, да не са толкова нали, подбрани кадрите, които искам да ползвам. И тогава с бившата ми приятелка бяхме май в Пу, не помня, в Будапешта тогава и разказвах нали, идеята за това и как искам да го направя. И тя нали, беше тази, която всъщност помня ми каза. Тя вика, не, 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 тя вика по-добре, наистина, тя вика направи нещо по-кратко. И аз викам, добре, колко. И тя вика, ми колкото правиш по принцип, сега колкото пече, тя вика, три минути го направи. И оттам се роди идеята, наистина, може би покрай нея и името на целия проект и всичко така да, да се стартира. Да, защото а, самото име е някакво. Според мен е едно от нещата, които са го направили вайрал, нали? М -м. И сега тук малко философско става, обаче много е важно също според мен за един артист да той да заяви нещо. Какво ще направи? По-важно да го направи. Ти почваш нали с изречението, че аз ще ви вдъхновя да пустите България, нали нещо такова беше? Точно, точно така. Да. И викам, окей, това е много силно, да. А, това е ли някакъв тип такова утвърждение, нали? Защото те са много тренди сега. Бяха или още са. И ти вярваш ли в тия неща? Имаш ли някакво такова да е принципно? Казваш ли си сутрин някакво утвърждение? Или като правиш проект? Или да я знам. Каква е историята за цялото нещо? Въобще нямам такова нещо, всъщност. Аз като цяло ми е, е, е доста съм далече от. Ъм да кажем всичко свързано с мотивационни, да. дали ще са книги, дали ще са а, такова изречение или нещо такова. Смисъл, тези неща много рядко ги чета, много рядко ги виждам. По-скоро това в началото на, на този проект беше наистина нещо, което толкова беше свързано с детството ми. Това, че аз винаги, нали, целта ми, израствайки целта ми с видео, винаги е било, когато съм започвал, е да вдъхнува хора, че България е нещо да. изключително. Така че това просто беше някакво продължение, продължение на това като цяло. Иначе аз много, много, много се отдалечавам от тези неща, защото съм... В смисъл, вярвам, че с всичко, което нали, ни се случва в живота, няма значение кой какво ти каже. Ти самия, докато не го преживееш, докато нямаш някакво някакво потвърждение за самия себе си, че нещо нали, се случва по някакъв начин и нали, така, и, така mm -hmm. ще се нещата. Няма значение какво четеш. Нали. Може да се хайпваш с, според мен, с хиляди книги, нали, за, да. за как трябва да минат нещата и какво трябва да мислиш. Но докато ти самия не го усетиш, няма да има значение това. Поне аз така го усещам. Така че, да. Ами да, ясно аз напоследък виждам, че е по-добре да. Не ги мислиш толкова тия неща и да правиш нещо, mm -hmm. отколкото да четеш а, Наполеон Хил, Тони Робинс да. и... Наталия Кобилкина, на номер едно, Наталия. <същ> а, и, и, нищо да не правиш. Да. И да си обясняваш, защото много от хората, които влизат в този филм, много често намират и оправдания в тия книги. Mm. Но пък някои се мотивират. Аз също съм чел някакви книги, които са ме шепнали нали, как човек. Да. А, и само да кажа, не са да никой, който наличи такива книги. А, а, аз, аз просто за се. себе си, нали? Смисъл. Да, да, да. Тук говорим личното ни а, възприятие и, да. и, практика, нали? Не осъждаме никой в креативен живот. Разбира се. за е креативен. Uh, sorry. Uh, yeah. и, и такова. два месеца снимаш uh, този филм. Mm -hmm. Защо обаче остана? И, и uh, беше ли заради това, че постоянно те викаха на интервюта, като шоуто на слави БНР? Mm. Или uh, нещо друго се случи? И какво се случи, нали, след това, като те заля славата? <laughs> Не, то беше сложно, защото аз като цяло. А... Това беше много сюрреалистичен момент, защото. Когато бях тук, в смисъл това, което ми беше целта, може би, с целият проект, а, колкото и да звучи, може би, странно е, нямаше значение колко места снимах, а, главната ми цел беше да разкажа историята на Севлиево, нали това място, където да, съм прекарал е. всичките лета за това и се влия в единствената серия, която е 5 минути, нали, отколкото да е 3 минути. А, това ми беше целта въобще с проекта и се надявах, че по този начин, ако събера някаква аудитория, които ще, нали, ще им са интересни другите места, когато вече стигна до да най-накрая от малък ще мога да си осъществя тази мечта да споделя това място. А, така че покрай това, как да кажа, смисъл, влезах в някаква много силна такава носталгия, когато снимах този проект, много започнаха да ми липсват. А много неща. Смисъл, роднини, които нали, са починали и така нататък. Спомени от детството, да. всичко такова започна ми липса много. И когато свършиха тези 4 месеца, когато вече нали, също свърших, довърших проекта, Uh, се отвориха някакви възможности за работа, uh, да работя с някои фирми тук, да, да дам някакви лекции, нещо такова. И си го удължих най-вече заради това, че проектът беше много интенсивен и нали, не ми даваше много време така да седна малко на страни uh, и наистина да осмисля какво се случва и как усещам България в този момент. Защото аз всяка сутрин ставах в 6 карах и снимах до към 9-10 вечерта, вечерта си ярах, монтирах, така че смисъл, yeah. аз нямах момент наистина така да седна и да усета самото пътуване и самото преживяване. И реших да остана малко по-дълго просто заради това, защото то с толкова готини хора се запознах по време на това пътуване. А, нали, фотографи, видеографии, хора в селата, с които бях нали, в широка лъка, това училище, което просто... Мисля, че това беше едно от най- таки емблематичните моменти за мен когато отидох да снимам в широка лъка и реших да снимам в самото училище. И аз тогава нищо не бях освен когато бях в Япония и в Япония ми казваха за широколяка, също там бяха запознати Сериоз? с. Училище. Да, да, да. Yeah. И, и отидох в това училище и аз просто исках да направя някакви кадри вътре по коридорите. Нещо, те ми организираха цял концерт вечерта нали, в залата. Oh, wow. Само за мен. Oh, wow. И беше супер студено вътре, защото то парното се изключваше, не помня, в 6 часа или нещо. Още това нямаше класове. Yeah. И аз тогава бях с 39 градуса температура или не oh, нещо. Wow. Аз бях много-много болен. И нали, седях много далече, ама снимах концерта. И точно в този момент. Нали, толкова, толкова емоционално ми въздействаше това, защото... Аз като малък разбира се съм слушал българска музика, но никога на живо, не по този начин. И всички тези oh, wow. деца и преподавател, и всички в тази малка зала, нали, които, които, просто направиха някакъв концерт само за мен вечерта, късно в 8 часа или нещо такова. Yeah, yeah. В този момент си казах, че просто окей, okay, нали, хубаво снимал съм а, малко кръстата на държавата от гледна точка на планини, на гори, на градове, но е това нали, е най-важното нещо, което, на което mm -hmm. трябва да наблягам. Са точно такива тип хора, които без да те познават, ще седнат и ще ти организират нещо такова и след това ще се съберат децата и всички ще имат желание да са там. И покрай това смисъл се това търсих с кой да работя, нали, да мога да разкажа тези истории. Започнах да работя с Канон и нали, с тях да. снимахме на някои документални филми за, за различни а, традиции, а и за наяти и така. Имаш там в Етера, мисля, че за М -м. някои гранчарство и някакви такива неща. Да, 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 да хлопкарство всъщност за, за малките камбанки, които се правят. Да. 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 тази история всъщност започна покрай 3 минути България, защото когато да. снимах в Етера, се запознах с това момче Симеон и той, когато ми каза, че на 18 години тогава беше. А, той е на 18. -т. Беше, да, когато да. се запознах с него и че е wow. решил да си отдаде време нали, на, и голяма част от живота да научи този занаят. Това за мен беше супер впечатляващо, защото най-толкова много въпроси изкачат. Защо го правиш? Има ли в семейство, което ти го е правил до сега? Къде идва вдъхновението? Какво те мотивира? Нали? Разбира се, стандартни въпроси, но... С толкова много такива хора се срещах по време на пътуването, където просто исках да им отдала повече време. И точно това казах, окей, добре, ако ще остана тук за по-дълго време, просто насочвам пак към документалистиката, с която се занимавах без това от дълго време. Ще спра малко с тези туризъм тип а, видеа. Да. И искам, нали, наистина да търса хора, които по някакъв начин описват България. Да. М -м. Но а, и тогава се появиха канон, с който си го направил, нали, това не е. До някаква степен, да, да. С тях а, и други проекти, но да, и с канон бяха ми най-голямия пуш, ме подкрепиха супер много в това. А телите я те прочнаха вече, защото mm -hmm. си имал по популярност или ти ти искаше да го направиш това нещо и почна да търсиш възможности, и партньори. То малко се случи с къс, късмет, това цялото нещо, защото аз тогава имах описано интервю май с някой от нова, доколкото помна, и тя жената ми спомена, нали, че познава хората от Канон и дали искам да си уреда среща. Определено а, помогна това, че вече нали, имаше някаква популярност около проекта. Да. Да. А, но от друга страна, смисъл, аз, аз от когато съм започнал с видео, винаги аз съм печвал много рядко, нали, ми се случва. Тоткат, та. Да, така става и много рядко ми се случва, например, фирми да дойдат и да кажат, окей, добре, искаме да работим точно с теб на Neric Аз по-скоро постоянно, нали, преди цял ден прекарах в това да търся интересни фирми, с които исках да работя. И е малко сложно, защото моята сфера, нали, е по-скоро в документалистиката. Така че да. аз предимно търся неправителствени организации, а, някакви foreign aid групи, които помагат, нали, на държ... да. развиващи се държави. Така че то това ми беше без това. Три години, докато бях в университет, само това правих. А, така че с канон бях подготвил, пич, разбира се, нали? yeah. и, и обясних точно какво искам да правя, но това много се промени. Първоначалната ми идея, за какво искам да правим заедно, беше тотално различно от това, което сега правя yeah. с тях. То беше. Да снимам а, паркур, не, бъдъл, да снимам балет в Бузлуджа, да снимам а, а, някакви такива по-шантови идеи, нали, къде да, да се организират някакви интересни събития. Да. Но променихме го към култура, защото просто, нали от, от гледна точка на документалистика е интересно и да се набляга на това, защото България няма толкова много неща, които са излязали за да, международна публика, свързано с, с точно културно наследство. Че. Да, М -м. И ми, яко, че си го подхванал, нали. Ами да, да, голямо преживяна беше. Да. А Всъщност, чакай малко сега. Ти а, Global Justice се учил, сигурно това се чу. А, Global Justice се учил, mm -hmm. а пък а, в същото време си имал а, компания за филмейкинг. Mm -hmm. Как станаха нещата нали, от това ти да основеш а, с твой партньор нали, тази компания и как се случи? Ами, трудно се случи. Смисъл, аз, когато отидох да съдам Global Justice, по-скоро на български това би било нещо като международно право. А, да, това но е много е базова тук, версия да, на. Да, на, да, на, да, на да, много да, базова версия. Достатъчно така да си нещо като консултант, но не да си нали, адвокат, адвокат. И отидох да следвам това в Холандия покрай това, че имах един добър приятел от Севлево тогава, който, който учеше в, в Холандия. Аз бях много объркан, бях аплайвал за... бях кандидатство за, за бизнес за, в, в, Канада, за английска литература, за всякакви неща. За всичко, освен видео, защото видео беше нещо, където от една страна беше супер скъпо, нали, да отида да се следва видео на ново високо ниво, например в Прага или в Нью Йорк или нещо такова. От друга страна, просто защото осъзнах, че историите, които аз искам да разкажа, исках да разкажа, не са такива, където толкова, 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 толкова много опит ми трябва ми трябва интересни хора и ми трябва време. А, и от тази гледна точка отидох да, да следвам в Холандия. И много бързо съзнах, че няма съм адвокат. Много бързо, може би, п, не знам, втората седмица, когато бях там, защото училището е доста елитно. Да. И където учих. И всички, които бяха там, бяха деца на дипломати да. с родители, които постоянно пътуваха или бяха адвокати самите те, нали, родителите им. И от тази гледна точка, например, имахме клас дебат по, по дадена част на теория нали, на международно право и просто аз бях последния, който отговаряше. Не само последния, ама всички с такова желание. А... Нали, веднага искаха да спорят, веднага имаха мнение за всичко. Аз просто, в смисъл, събирах всичките минимални знания, които имах за тези неща и да. опитвах да кажа нещо. Да. Но реших, че, окей, нали, трябва да направя нещо, нали, трябва по някакъв начин да, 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 да развивам нещо друго по време на университет, защото иначе се предснях много, че просто ще напусна нали, университета да. специално за право и няма да продължа. И така един приятел. Ама, ти го завърши университет. Завърши, да, да. да. Но, и да. Но с един приятел, да, просто решихме първа година и двамата имахме, интерес. Той е малко повече към фотография, аз малко повече към видео. Ама с много минимален опит, смисъл. Тогава аз бях снимал, смисъл, снимал с, в много голями кавички две неща някога. А, и така да и каквото и да решихме, нали, да стартираме фирма и започнахме да работим там с някакви много малки бизнеси в Хага и в Амстердам. И след това, това започнахме да, да пишеме на неправителствени организации. Имахме някакъв период от 4 месеца, може би, където всеки един ден изпращахме по 2-3 пичове нали, за проекти. И, нали, разбира се, супер много организации не ни, ни отговориха, но по този начин, пък, когато ни отговаряха, имахме възможност да пътуваме, както казах, до Африка, да обиколиме доста в Азия. А, и много бързо се осмисли всичко това. Смисъл, да. нали, даже ако не ни плащаха чак толкова много, всичко ни беше покрито от гледна точка на пътувания, да. преживяния, преживявания. Така че, да, по този начин наистина имах възможност за 3 години да опознаем много, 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 много места, където винаги съм си мечтал да отида. Така че, да. А и в този период си посетил, а, и Непал, нали така? Да, Непал беше 2016 година, значи след земетресението бях там, ама там бях напълно сам. И не бях с фирмата, която бяхме стартирали, а, а бях отишъл а, за почивка, в, в смисъл много странно звучи това след земетресение, но <laughs> да. исках много да, много да видя Непал. И отидох, нали така, малко си идеята, просто да обиколя и да снимам за... просто за кеф, а, но когато, нали, видях реално колко много неща са се, се променили в държавата, спрямо това, което аз бях гледал онлайн, нали, ам, за различните села и грачета и всичко беше срутено, разбира се. Ам, да, търсих с някаква организация да работя и тогава се свързах с най-голямата непрезисцена най организация в света, или една от най-голямите, Oxfam, те имат база в Катманду. Mm -hmm. И да, бях ги излъгал, че имах среща с шефката, която нямах и, и отидох там и просто влезах вътре с много такъв подготвен печ, където имах някакви 30 секунди. Ерик, без обясних и кой искам да правя. Дарох и нали, документ, който бях изпрентирал на нали, и някакви 10-15 страници с каква ми е идеята, за какво снимаме wow. заедно. И започнах да работя с тях и да хориме по села и по малките околности на държавата, където нали, хората наистина бяха изгубили абсолютно всичко по за на и така. Да, между другото, това е много интересно. Ти го каза и в uh, YouTube канала си, mm. който сега почна да развиваш, uh, че си излъгал, че имаш среща. Mm. А тя тази там шефката, как реагира, като те видя или се каза, а, аз съм забравила или просто тя осъзнали. Аз имах много голям късмет, защото точно тогава истинската шефка на организацията беше бремена. Имаше някаква заместник директорка, О която не. само, че беше заместник, но беше заместник от, от, Холандия. Така че беше супер добър момент да отида, защото аз, когато и казах, че уча в Хага и така нататък, тя се опрано с Кефи и оттам нататък започнахме да си говориме. И с нея се още поддържам контакт. Тя е изключително готина жена. И така да, просто беше някакъв, цял това нещо беше някакъв сън седно, защото аз тогава бях yeah. на 22 а, когато ти в, в, Непал и просто това ми беше първият път в такава развиваща се държава на developing country, както е на английски. Yeah. И, да. И да, и, просто всичко ми беше толкова ново, толкова ново. И осъзнах, че много ми. По много хубав начин ми действа това наистина да съм на такова място, защото разбира с първата седница имаше някакъв голям културен шок, както при всеки, нали, който отива на такива места. Имах период, където ме беше много страх да излизам. А, пълна първите няколко дни, когато излизах навън, защото нямаше никакво улично осветление на покрай тебе. Разбира се, има диви маймуни, диви кучета да, и така да, нататък. Те са опасна, да, маймуни. Маймуните специално, да. <laughs> и, и малко така ме фана шубе, разбира се. Но вече след втората, третата седмица, толкова много започнах да се сближавам с кварталите, с хората и когато тръгнах от Катманду, беше много интересно, защото аз в центъра на Катманду е доста близо до където горат труповете нали, на ръката и така нататък и правят такива, как, е, а, как на български също това, като no. кремация, където, cremation, нали, където no, пра... пак е, така, кремация. Кремация, да, да се извършва кремация долу на, на реката ръката и отделно от това, това е някаква постоянна миризма в града на, на, това на трупове и на, и на тези миризливите пръчки, много на нали, типичните индийски да. и непалски. И когато бях там последните няколко седмици, си викам, човек, чакам с нетърпение да съм пак в България, нали, да дойда в България, защото тогава не бях дошъл в България това лято още. Да. И викам, ай сега ще отида там, всичко е нали, толкова по-цивилизовано, специално в София, толкова много ще е, толкова по-спокойно ще се чувствам. И момента, когато се качих на полета и излетях от Катманду, изведнъж толкова ми долипсва всичко долу нали, в Катманду и в а -а -а. Непал. И от тогава, им, просто ми е голям мерак, просто пътувам само по такива места. Толкова много ме влече това вече да, да съм някъде където наистина изпитвам дискомфорт, поне за малко, да. защото то, това са интересните пътувания. Не е когато нали, си някъде в Италия или в Франция Тут, и да. всичко ти е много познато и ти е спокойно, то наистина е когато осъзнаеш, че ти си преборил нещо и накрая на едно пътуване се чувстваш близко към едно място където преди ти беше тотално чуждо и, и даже плашещо, наликат за мен, а в началото. Е, това е спут, според мен, смисъла на, на пътуване като цяло. А, да. А ти си бил три седмици там. Месеци и месеци и една сеенца може би някъде там. Това не е малко време да, за такова място, нали, човек. Същност, а но имаш ли възможност да стръгнеш по-рано, ако искаш? Не, и... не, не. Аз бях там, в смисъл, идеята ми изпочна е места, където пътувам, ако мога да се позволя да съм там за месец, то това винаги ми е някакво оптимално време. Това аз. е таргет. Ами да, защото на, на, в смисъл, за седмица нищо не виждаш определено. Да. За две седмици тамън започваш да се запознаваш с мястото mm -hmm. и вече според мен е 3-4 седмици вече е момента, където може да успееш да разкажеш нещо по убедителен начин. Защото по-малко време от това нали, ще фанеш някакви много повърхности неща в тези места. Абсолютно. И разбира се, не може всеки човек да си позволи да ходи нали, за по месец някъде разбира се. Но когато отивам да снимам, когато бях в Индия, например, ам, снимах най-голямия пътуващи медицински лагер в западната част на държавата, безплатен лагер. Mm. И там бях за две седмици и половина. И тогава беше, бях точно на ръба нали, на, на това да се чувствам напълно комфортно там и вече да разказвам историята както аз искам. И там нали вече го че върви всичко много добре и трябваше вече да тръгнем. Но там имах късмет, че имах много хора, с които работех, нали, много гидове, много лекари, с които се запознах. Така че там запознанството не се случи толкова трудно, колкото в Непал, трябваше от нула да започна и да а там си шел напълно сам и ти я прочваш а, в, в, в Непал. Mm -hmm. Те първа отиваш сам и почваш да тогава с някакви хора, с които да работиш там на място. Нали? Ами да, той идеята ми... Ти, не... ти, ти не си познал никой там. Никой, никой, да. И той... е, това е да си излезеш от комфорта зона. Факт. Да. Факт. И, <laughs> и това е нещо, където... Да, аз мисля, много ми липсват тези моменти. Затова сега в момента съм на някакъв много странен етап, където все още се чуда, нали, каква посока да потегля, дали да остана тук в България, дали да пътувам пак и да започна да търся някакви такива приключения, защото да, определено много, много, много ми липсва това. Някакви моменти, където, например, помназех такси до офисите на тази организация, с която исках да работя с Оксфен и съм в таксито и а, uh, шофьора отзад, нали, аз бях седнал отзад и, и, на дъната, дъната част на колата, то нямаше пот на, на таксито, така че аз целият път нали, си държах краката малко така въздуха, нали, защото отдолу просто е yeah. от пътя. Нали, караме към това място и аз целият път докато караме, нали, съм си дигнал краката и чета през документа, които съм нали, подготвил за тази организация, с която ще им печам да работя с тях общо заето. Да. Yeah. И целият път си мисля, нали, смисъл, хем ми е някакво супер и много ми тупър сърцето и нали, знам, че сега ще слезем в друг част на града, където не съм бил, където ще бъде, може би, още по-голям хаос и, нали, защото в центъра, точно е малко в крайностите на града. И, и, толкова нали, съм притеснен и едновременно толкова много се вълнувам. И, да. и, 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 целият път си викам, нали, това няма го вида пак, няма това да ми се случи пак. Е това точно и сега, тук с този документ да, в ръката, да с този път няма стане пак. Да. И е това е, нали, смисъл, е това, е, това е, това е това, което много ми липсва, е, че момента, когато започвам да усещам, че неща ми се повтарят, че дена е подобен на предишния, че една среща е подобна на друга, тогава вече започвам да си казвам, че, окей, добре, това, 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 това вече започва да не ми харесва, нали, толкова много. Ага, и сега си на този етап, тук в момента в България, ли? Да, до някаква степен и не. Много е, много е особено сега в момента за мен, защото в момента имам един комфорт тук. Никога не съм имал толкова близки приятели в, в да. живота ми, колкото имам сега тук. Никога не съм се чувствал толкова добре и толкова комфортно, колкото се чувствам сега. И едновременно това ме въвежда на мисълта, че окей, добре, този комфорт го имам, но този комфорт мога да го имам и след 2-3 години, и четири 4 години. В смисъл това, това не е когато тръгна от тук, всичко това ще го изгуба. И затова наистина сега съм на този етап, където нали, не съм Об... нямам ням приятелка сега, нямам семейство, нямам нещо такова. И затова нали, започвам да си задам тези въпроси и да кажа, окей, добре, това ли ми е последния момент, където мога наистина нали, да се отдам yeah. на това тип пътуване, тако тип пътуване. Защото всички си казвам, аз си казвам последно, викам, имам време, имам време, нали, може да чакам до 34, 35, 36 mm -hmm. да се нали, нещо такова. Но така както и имаш време, да, <laughs> <laughs> така както и имаш време, така изведнъж просто се случи, нали, защото тези неща винаги, когато ги говоря с други хора, те казват, абе, никой не те пита, нали, кога искаш да се жениш, защото да. се случва и за съвлюваш или нещо такова. Така че от тази гледна точка, хем, нали, мисля, че имам много време, хем е, се предсням, че нямам. И така съм малко в средата в момента. Да, само да кажем, ти си, нали, на малко преди 30. Малко преди 30, имам 3 години. Да, <laughs> на 27, 27 са, да. да. Много хора на, на тази възраст, нали, нашата, която сме, не са имали възможността толкова много да пътуват. И много хора пък а, търсят толкова комфортно. Mm -hmm. И някои хора си викат, това е толкова какво говори човек. <laughs> В смисъл, убеден mm -hmm. <laughs> съм, че... Защото... Ти не обичаш да се чувстваш комфортно, така ли да, да разбирам? Определено. <laughs> Определено така. Е смисъл. Не, това звучи много странно, нали? Смисъл, обичам, обичам комфорта, но обичам такъв комфорт, където е временен, нали? Къде отиваш да си починеш някъде в а, планината или нещо и си с някаква добра компания, приятели, и знаеш, че, например, за една събота, неделя или три дни сте там. А в момента, когато това вече стане една седмица или две седмици, вече започва да ми е кофти, нали? Смисъл, обичам някакво да. временно време. А не можеш ли тук, в място, което си да намериш? друг тип нещо, което да ти донесе дискомфорт или ти го свързваш винаги с някакво много далечно пътуване до място, като Непал, където mm. горят трупове на реката. Е това, е, това е доста добър въпрос а, и съм си го задал много напоследък това. Мисля, че проблем е, че... То не е проблем. А, мисля, че ситуацията е такава, че България mm. за мен е прекалено свързана с детството ми и тук е прекалено mm. добре се чувствам просто защото всичко ми mm. е, мисля някакви такива е спомени от съм бил малък. И, и когато се върна в Севлиево, все още сега, нали, от време на време отиваме, разбира се, когато съм в този край на България, където се чувствам най-добре, Габрово, Велико Търново и така нататък, и трябва, например. Когато съм там, Ам, просто това е едно щастие, един. Е, да, една носталгия, един комфорт, който нали, го нямам никъде другаде. И затова, например, каквото и да направя тук, ми е малко трудно да излезе извън комфорта ми зона, защото винаги ми е спокойно. Нали? Смисъл, даже и когато някаква напечна ситуация, когато някаква продукция трябва да се прави или някакви други глупости не нали, се случват и така нататък, а, пак нали, е различно, защото знам, че тук ми е семейство, нали, освен майка ми и баща ми, които са в Канада, но знам, че тук ми е семейство, знам, че тук мога да разчитам на хора, имам много близки приятели и така нататък. И това звучи добре, в смисъл, аз осъзнам колко абсурдно сега звучи, нали да кажа, че това не го искам. И то не е, не е толкова просто, просто е. Имам чувство, че нали, ако говорим за креативност, имам чувство, че просто максимална креативност се случва точно тогава, когато не можеш да разчиташ на никой освен себе си. И когато си е в ново място и трябва много бързо да мислиш, окей, как ще решиш този проблем, нали, визуално как ще го разкажеш, окей, не говориш езика, как ще се справиш с това, как ще намериш начин да разкажеш история на език, който не разбираш. Е, това са нещата, които в такива моменти осъзнаеш, че всъщност, нали, ако това мога да направиш, тогава може би и други неща мога да направиш. И си мислиш, че сега с такъв период живота си, който едва ли не е един от последните шансове, в които мога да, да се случи нещо подобно, без да се чувстваш безотговорен, че прино си сгърдил семейство или нещо. Тоест няма много неща, които да държат. Ти си свободен като птица, нали? <съкълнен> Това ли е. Може би. Може би. Въпреки, че когато казвам нещо такова, винаги съм много внимателен, защото си мисля, че може би всеки го казва това. няма, Например, хора, които са на 35, го казват това също и на 40, да. на 50. Си мисля, да. Искам да кажа, че то просто наистина зависи на какъв етап си. Ма, разбира се, да. Психически, нали? И затова да. не мисля, че е толкова свързано до възрастта ми сега. По-скоро е свързано с това, че бях на една вълна за доста дълго време, нали, с пътуване а, и, да и Да, и сега искам да се върна всъщност към... А, към нея, да, нали? да, да, да. Защото сега в момента е било малко по-леко последните няколко години, освен някакви глупости с. Тук в България ти е леко, нали? Еми да. Да. Знаеш колко много хора на нашата възраст, аре напоследък някакси, въпреки че сега с COVID да е тегаво, но напоследък нещата, може би са добре или поне в големия град, но mm -hmm. много хора Но хора искат да се махнат от България, защото си мислят, че отидат някъде другаде да и там ще има леко, а пък тук е гадно. Mm -hmm. И ти сам им казваш, че тук е леко, аз искам да ходя, нали? Okay. Ами да. Е, много интересно искам хората, които слушат, ако имат такива да се замислят за, за това нещо. Защото нали? където, въпреки, че не е всичкото ти семейство, е тук, но ти казваш имам приятели, тук е комфортно, аз винаги. На мен ми харесва България и аз много пъти съм се мислил да се махна или какво да правя. Не съм прекарвал толкова много време като теб. Най-много съм бил извън България без да се върна за 6 месеца. Mm -hmm. В Естония бях, в Тален, 6 а, месеца е. живях. Да, тък да ми харесва и да свиквам, пък и не ми харесваше. Хеми се връщаше тук, Хем не. Беше много интересно такова на mm -hmm. някакво. Ма като се върнах, я видях по съвсем друг начин тази страна. Да. И за първ път нали, там се усетих, че може би изпитвам чувства на патриотизъм някакво. Mm -hmm. Защото при това аз м никога не съм се мислил, че съм човек, който е патриот или че обича България или нещо такова. Батък, като поживях другаде и видях какво е да се чувства. Да. Е, тогава е много интересен момент. А. Определено. А, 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 спрямо, а, ти в Канада, от, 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 каква възраст до каква възраст си живял в Канада? В Канада, от когато съм бил на 6 до 18, някъде. А, а, чувств... а при това си бил в Штатите, малко? При това в Штатите, да. А чувстваш ли там някаква привързаност или нещо такова? Много е странно, да. В смисъл, то е... При... Контраста между България и Канада беше прекалено голям, когато бях малък. И когато съм да. се тук летата, ти си представи, отивам от някъде, където имам в Канада, например, има вечерен час, има квартали, където не ходиш, защото са малко по-опасни. Нали? Приятелите ти повечето време искат да са вкъщи, да цъкат на игра и така нататък, нали? так, да сме навънка. А сезоните малко повече не позволяват за това нали? да си навънка да. постоянно. И да дойдат тук летата в градче, като Севлиево, където няма никакви граници. От сутрин до вечер сме навънка. Прибирам се в 12 1 часа вечерта, когато бях малък. През дена прекараме го на реката, в горите, горе в планината, нали, на около и така И това е... Това е нещо, което не знам в смисъл, когато се връщах от България на края на лятото, имах чувство, че бях едва ли не болен за някакви 3-4 месеца в Канада, просто защото толкова много ми липсваше това смисъл. Скоро си говорих с една приятелка, която беше дошла в България тук от, от, от Германия и я заведох до, до Севлево. И това нещо, където аз винаги, когато вода някой в Севлево, ми е някакво супер емоционално и ми е много трудно, защото аз не съм някакъв тургит, където ти ще отидеш и ти кажа на колко години е се каква си изграда и нещо. Да. Това всичко е свързано с спомени. И това, което винаги, този главният спомен, който винаги така ми се завръща, е, че аз, когато бях малък, нали, приятелската ми група бяха всякаква възраст. Имах нали, хора на моите възраст, например, на 16-15. На имаше деца с нас на под 10-11. Имахме и по-възрастни хора. И от тази гледна точка, на края, например, да кажем, на лятото, ние почти всяка вечер се събирахме някаква група, да кажем, от, а, или от между 5 до 20-30 души на центъра или около нали, малките квартали и така нататък. И последния ден, когато тръгвах от Севлиево, а, се на, а, качвах се на автобус с майка ми нали, да идваме към София, че да фанаме полета нали, за Канада. Mm -hmm. И сутринта, винаги бяха много рани тези автобуси, винаги трябваше mm -hmm. в 5 часа сутринта или нещо да тръгнем към София, 6. И това ми даже ми е трудно да говоря за това, защото им чувство, че всеки път ще стана е емоционален за това, но когато стах сутринта и излизахме отвънка пред блока и така нататък и се събираха някакви 20-30 деца пред блока, нали, деца от 11 годишна възраст до 18 годишна възраст, всички нали, да ме изпратят до автогарата, че след това, когато сме на автогарата, всички да чакаме заедно за, за автобуса и вече нали, за, започна момента, където всеки вика, ама може би нещо се е случило с автобуса, може би са пукнали гумите, може би нали, няма да дойде и така нататък, може би ще останеш още един ден и така нататък. И вече се качвам на автобуса с майка ми и просто нали, през прозорица единствено нещо, което виждаме как нали, бягат някакви, някаква група деца с автобуса нали, да ни изпратят от, от, от гречето. Така че, ам, казвам всичко това, защото ам, ще че малко се изгубих в собствената ми мисъл тук, но да, това е нещо, което тук... Е, това е това, което ме Крепи до голяма степен. Нали са точно тези спомени толкова, толкова силни спомени от деца, толкова силни спомени от летата. И затова Канада никога не можеше да ти ме пита за Канада. Да. Канада никога не може да се сравня с това, защото не съм имал такива преживявания да. и няма и как да ги имаш в по-голям град. А, просто съм имал късмет, че съм попаднал на правните деца тогава. Семейството ми, разбира, се всички са много готини. И така от тази голяма да, точка да. просто съм имал много голям късмет и се радвам, че въобще можеше да усета това надкара на възраст. Вау. А, а те, всъщност вашите двамата ли са българи? Да, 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 майка обещание. Да, защото да. да, да, тогава може би в противен случай би имало друго отношение, защото ти имаш и да. чисто национално ниво и там ще имаш някакви други роднини. Да, да, определено. Да, да. Но, но как да кажа, а като си идваше като малък, а имаше ли го в началото, нали? Ето тук е някакъв, нали? Като в Токио дрифта Гайджин. Да, има го определено, защото аз имах много силен акцент. А, аз, когато аз, аз, дойдох преди 4 години, също имах супер силен акцент. А сега, може би, мога да се забеляза малко при лъто, нали? Нещо такова, ама иначе като цяло. Берниш това. <същих> да, да, нещо такова, нещо такова, да. Но, а, но да, определено акцент имах много силен. Ам, всички ме познават познаха канадец общо взето, нали, когато се връщах да в... Ами да, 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 да. Тези, които не ме познаха близко, <сълт> някои не да. ми бяха близки приятели. А, имаше го това, но това беше също нещо, което никога не, а, не беше негативна черта. Това по-скоро нали, всички много се кефиха, че аз толкова много се радвах нали, на, на Севлиево и на, и на всичките преживяния там. Да. Така че да, беше, беше, всъщност позитивно нещо, бих казал, че идвах като чужденец даже в, в България тогава. Защото оценявах неща, които нали, за много хора и много деца тогава им правиха впечатление на тях. И аз затова имах толкова голямо желание да снимам този град и да разкажа историята нали, на, на, на този град на приятелите ми в Канада, когато, когато снимах като малък. И... Ам, а и то, тъкъм... Тоест, едно. Чакай, защото ние казахме за компанията, че се е почнал, но ти преди това вече си бил снимал и си имал интереси, нали? Да, да, имал в Смисъл, имаш преди компанията в Холандия, да, която точно. Да. Имал съм, ама съм имал изцяло свързано само с това, което съм снимал в България. Нали? Аз в Канада почти не, не, бях снимал нищо, освен едно видео там за тогашната ми приятелка в Канада, ама иначе освен това нищо не бях снимал. Просто си, толкова а, емоцията е била силна тук, че те е карало да искаш да я запечатваш да. по някакви начини. Точно. Много яко. Ти всъщност си направил май някакъв филм за Севлево още като тинейджер или нещо да. такова има, нали? Добре дошли в Севлево, да. <laughs> да! Което е много интересно, защото сега точно в Севлево имаше една, доколкото знам, това е било консервна фабрика, която е точно до, а, там имаме Кауфланд в Севлево и така нататък, и тази фабрика, тя е изоставена още от когато съм бил малък. Нали? Аз никога не съм виждал да е действаща. И всяко лято това ми беше едно от първите неща, които правих. Отих в тази концерна фабрика, защото най за мен това да има някаква готина изостана сграда, където мога да влизаш. Ми беше супер интересно, защото в Канада нямаме такива неща. Най-много да видиш някаква изоставена къща, много забутана някъде, нали, извън градовете, Ама така в центъра на един град, а, колкото и да е малък, нали, да има нещо такова, супер много ме Тук да. И аз за това неща като Бузуджа. Бяха ми най-големите мира, налягаме най малък да влеза в Бузуджа, например за концерната фабрика в Севлево. Помня си лято, когато се връща, когато си купих първата, когато баща ми ми купи, извинявам се, първия фотоапарат. А първото нещо, което иска да отида, да отида в тази консервна фабрика и да я снимам с този фото, защото да. ми беше като някакъв стандарт всяко лято, че това е място, където отивам в началото на лятото. И сега преди една седмица се събориха. Wow. А, което е много интересно, защото сега гледам някакви снимки. Разбира се, съм част от Фейсбук групата, ние сме се влево и така нататък. И където предимно се говори за къде трябва да се правят ремонти и как не се правят тези ремонти, но от време на време. На всяка група. Да, да, да но от време на време има някакви такива неща, където някой споделя и казва а, виж какво се случва тук? И бяха качили, че е останало само средната част на тази консервна фабрика. И някакси така, не знам, много ме, много, много ме ефектира това, защото знам, че това е място, където вътре името на този филм, нали, пак казвам филм в кавички, това, което снима в Севлево на 16, добре дошли в Севлево, да. беше написано на стената с графит, нали, много кофти написано, но написано вътре в тази фабрика. А, яко. И, и, да, и смисъл и сега, че знам, че това нали, е съборено и така нататък, някакси да. не очаквах така ми въздейства, но да, определено ми е някаква много тъпо, да. И а, да, това е спомнено <laughs> от тинейджерството. Mm. Добре, де, а ти били се върнал в Севлево да живееш? Ех, това е, да, та... не, не, защото аз, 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 аз никога не съм живял в Севлиево, нали? аз да. то е друго нещо да отиш летата и нали, да останеш там и да живееш. Севлиево е място, където ам, е, сега, когато се връщам, имам винаги някакви граници. Нали? Първите да. няколко, 3-4 дни ми е супер и оттам нататък започва да ми идва в повече, защото започвам прекалено много да се задълбавам в тези спомени, прекалено много да. нали, в да. спомени с семейството ми, най-вече с баба ми ми, когато бяха живи. Ам, и то аз и тук и в България имах, аз смисъл в България съм в София, имах една баба с която бях много-много близък, ама София е огромен град и така малко да се изгубиш, нали, извън Абсолютно, тези неща. Да. Ама всевлиево всичко ти е прекалено близко, нали, го усещаш mm -hmm. постоянно. И да, от тази гледна точка не, не, не бих живял там, просто защото, нали, от един момент нататък им чувство, че само ще живея в миналото и не да. ще е много трудно, нали, да съм съм А мислиш ли, че и то ще, понеже е средното на мала град, ще имаш ограничения в това, което може да правиш да, социална среда и Определено, но това е нещо, където нали, ние, аз мисля, че си постоянно си задаваме тези въпроси, където си казваме, окей, нали, тук имам някакви много грандиозни мечти и така нататък, за как трябва нещо да се случи. А всъщност бих ли бил щастлив с нещо по-малко? Нали? То е, това е, може би, най- много голямия въпрос, който постоянно си задавам и аз, където казвам, да, окей, тук искам нали, до година съм места, искам да живея на нали, друга край на света за малко, искам там да развия нещо ново, да им възможност да потом всеки два месеца. И постоянно се спирам и казвам, окей, добре, ама ако това не се случи, нали всичко ще е окей okay, ли? нали ще, ще съм окей, и... okay, ако нямам тази възможност и това е, нали сме. И, и какъв е отговора? Отговорът е такъв, където не го знам още, защото е... То много зависи от кой си в този момент, кой е около теб и така да. нататък. Разбира се, усещането, когато си, например, във връзка, е много по-различно. Започваш да си казваш, ако наистина нали, си много влюбен в даден човек, започваш да си казваш по-често, нали, да, бих, бих бил окей okay с много по-малко, защото поне имам този човек, нали, така да. нататък. И за мен не всичко е свързано, даже много малко неща са свързани с връзки. Но искам да кажа, че ако имаш, например, много добра приятелска група, където всички, нали, са на едно място и се чувстваш много добре, както говорихме за тук в България, в момента да. при мен, пак едно от тези неща, където си казвам, да, ама, ама само защото имам толкова готини хора около мен, бих приял, например, да не мога да пътувам толкова често, просто да, да знайки, че имам тези готини хора около мен, така че да, сложно е, нали, смисъл, мисля, че това е въпрос, който с времето се отговаря и може би някой ден ще знам, нали, но за сега ми е по-скоро се клоня към това да направя максимално много, докато мога да. и каквото стане след това, стане, нали. Да, максимално много, докато можеш. Еми да. Ама били ли че си максималист в такъв начин и винаги е си такова, искаш да изцедиш всяка възможност или... Да, определено. Има го това. Имам до някаква степен и това, което е станало много клиширно на английски, ама FOMO, нали, този fear of да, missing out. Същи да, е следващия въпрос. <същи> да, да, това усещане, че постоянно те е страх, че изпускаш нещо. А, да, в смисъл това го имам, имам го постоянно. Аз затова нали, не, не ползвам, може би, толкова много социална мере нещо, то ревнувам от това, което други хора правят, но просто защото, когато видя, че някой отишъл на много красиво място и, например, отишъл да, да, се запознае с някакво племе в това място или с някакво е малко, много малко граче или сълце, е това вече ме кара да, искам и аз да фана пътя. Не, не, са някакви красиви кадри нали, от планини, а са контакта с хората и когато знам, че някой е имал някакво културно преживяване, мога да седне с хора от друга, друга култура, да се и да говори с тях и нали, така, да ги опознае. Това е нещо, което вече нали, ми ще по-често го правя пак. Да, това със сигурност е нещо, което и мен най-много ми харесва. Не, че съм пътувал толкова много. Uh, и не за толкова дълго, но като се говори с някой, дето е на майната си, отиваш при в друг континент и виждаш, че хората там първо, че те изглеждат много по-различно, говорят тотално mm. друг език, дето не е като в Европа, не ще ванеш някоя дума, защото mm. корените са сходни и тогава сякаш ти самия се променяш по някакъв начин, нали? Да, да, предано. Да. Добре, а ти преди малко, преди да почнем, а, ми каза, че евентуално планираш да ходиш към Виетнам. Нали? Mm. Това нали може да го кажем? Да, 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 разбира се, разбира се. Защо там? В смисъл. Ами не, аз като цяло още от... Аз а, бях в ам, Япония за, за един месец а, преди колко? Аз бях тогава на 22 в Япония. Ам, и ми ви стана много голяма мечтана да се преместа в Азия като цяло. И тогава след Япония да пътувам малко и до други места около Азия. А, но това е просто част на света, където не знам от момента, когато кацнах в Япония, но след това, когато започнах да пътувам и до другите места наоколо, много много, много много ме привличаше. Тази част на Азия, Южно-Источна Азия, Виетнам, Камбоджа, Тайланд, Миянмар, това са места, където наистина просто колкото и да звучи но просто хората са изключително... Мили гостоприемни, ам, постоянно нещо се случва, което мисля, че е много важно за, за това да си, да си креативен и да искаш нали, да, да, да снимаш. Е, например, да. Да ти излизаш на улицата и то ти почти нямаш възможност да си поемеш въздух, защото просто толкова много шум, толкова много трафик. Хора нали, готвят на улицата пред тебе, всички нали, са седнали едат, а, на, на улицата и така нататък. Хем, това не е някаква забутана държава, в Смисъл, от Ханой, нали, в Виетнам, където аз бих искал да отида. е някакъв град, който е много по-модерен от София. Нали. Тук mm -hmm. говорим за огромни небостъргачи, в смисъл супермодерен град, едновременно. Има и части на града, разбира се, които са много по-различни, които са станали от времето на френския колони, колониализъм, нали, много такива стари квартали, много малки такива павета, улици така, и и е много интересна част въобще на Азия като цяло това. И Виетнам е хем ефтино място да се живее, хем имаш достъп до, до всичко друго в, наоколо там. И затова нали, идеята ми беше не да се преместа например в Япония, защото там и езиковата бариера е много сериозна, защото почти никой не говори английски там наистина. Да. И хем пък, хем да съм някъде, където от Виетнам, например, от полета ти е някакви 50 долара да отидеш до Тайланд, от там 50 долара да отидеш до а, Лаос. Да. Мисля, просто всичко ти е достъпно. И, е, и, да, просто търсих нещо, където хем няма да ми е супер скъпо, хем от друга има много интересни истории да се разкажат. За сега, не знам нали, 100% дали фащам пътя нали, до година, идеята ми е да се преместя, да. но това е пак нещо, където а, в смисъл, даже ако не се преместя, нали, ми, е, ми е сено. Винаги ще намеря какво да правя. Просто за сега съм на тази вълна, че много ми се иска малко да живея за наистина за дълго време, не за месец, а за година-две нали, да съм някъде в, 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 в тази част на света. Да, ми надявам се да. То ще си дойде. То ще си дойде. Да, точно. То си то, то, дойде. Когато влезеш в нещото. А, а кво? изпитваш ли някакви страхове или нещо, смисъл ти ще си на, пак ще си, не знам, ще имаш ли хора, които познаваш там, имаш ли приятели? Не, имам, смисъл, евентуално ако работя с организацията, с която искам да работя там, искам да снимам документални филми за тази неправителствена организация, която е също в Непал, тя е глобална, нали, Oxfam, да. с тях бих искал да работя, така че ще имам контакти от офиса, но нямам никакви приятели, които живеят да. там, никакви познати, така че да. А има ли един страх, който кай, ти казва, че отлиси? Нали? Това е опасно за оцеляването ти, нали? А, не, защото когато бях по-малък, нали, аз не го имах и тогава, нали, когато бях да. на 21, 22, 23, започнах да, да правя такива пътувания. Да. А, смисъл... Аз за много за глупости се предснявам, но определено не за това да съм сам някъде и да не познавам никого. Нали? За много пред... глупости. Да, да аз предснявам се за. за какво се преценявам. се много винаги и всичко свързано с, с финанси, даже когато ситуацията е някаква стабилна. То нали? Да, то е нормално, но при мен е някакво свръхпретеснение, защото аз нямам желание, никакво желание, например, да имам много материални неща. По-скоро, нали, идеята, че няма да мога да пътуване до някъде. Да че няма да мога скача на поредния полът или нещо такова, постоянно ме претеснява. Претеснявам се много около глупости, свързани с а, дали, например, правя неща по правилния начин спрямо нали, докладването на документи на такива глупости, нали, когато подаваш, например, даже когато трябва да си давам нали, на края на гонята и сега нали, данците за напитка, и нататък. това да, са неща, които ги мисля да от сутрин до вечер, нали, се претеснявам за това. Да. Не знам защо имам го това. Ясно, само когато стартирахме компанията в Холандия, всъщност, защото бяхме много незапознати тогава с колегата за как работят нещата там, а, за някакви три месеца получавах в почта глоби за по 3000 евро нали, всеки wow. месец. Защото, тя, да, ама грешката беше при тях, при самата кантора, нали там. Те ни бяха регистрирали два пъти фирмата и втория път по грешния начин. Mm. И за това ние бяха регистрирали като някаква много голяма фирма, всъщност, а ние бяхме само двамата. Yeah. Ама това, може би от тогава ми остана като някакъв PTSD след война, ah, където. Yeah. Когато да го виждаш това, всеки всека седмица едва ли на някаква така глоба и отиваш и, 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 и спореш и викаш, окей, какво се случва тук и така нататък. И никой не може да ти каже нищо, защото yeah. те не виждат грешката в системата. И ми останало от тогава такива някакви притеснения, че нали, нещо съм сбъркал, нещо винаги нали, може така да се срути нещо, без въобще да, да си подготвен. Аз ти споменах, преди да започваме да говорим и за Сърбия, когато бях на съд в Сърбия. Това е нещо, където такива моменти. Как, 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 са те съдили в а, Сърбия? Какво, какво значи това на а, ми, съд в Сърбия? Бяхме с един приятел в Румъния, пътувахме, да снимаме 3 минути Румъния преди 2 лета. А а, и снимахме за 2 месеца някъде. Супер много серии свършихме. Беше много, много. А т.е. има 3 минути Румъния? Имаш, ще, ще да има. И <сърбите> okay. Бяхме готови с а, почти цели, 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 целият целия, проект. Идеята беше да имаме някъде към 35 серии за Румъния. А, и имахме ненормални преживявания там. В смисъл много, много красиви локации, много готини

И дълга история, смисъл, накрая просто трябваше да минеме през Румания назад към България. Не минахме, минахме през Сърбия да си спестиме малко време. А, попаднахме на просто малко по-корумпирани граничари от по принцип. Да. А, казаха ни, че влизаме в държавата с цел да продаваме техниката, която имаме и ги лъжеме за това, да, това че дрона е, да. ще се ползва за шпионство и така нататък. О, и изпратиха ни до един град наблизо, други ден нас бях на съд а, и ни взеха всичката техника, значи към 9000 евро в техника, плюс глоба за 1000 What? евро. И отделно от всички ни материал от Румъния нямаме вече, така че смисъл е това е нещо, където цялото това пътуне за два месеца бях оставил всичко, че да пътуваме и с Румъния с този приятел. Страхотно преживяване, това са някакви спомени, които до края на живота ми ще ми останат, но имахме някакви ненормални дни, където например, катериме някаква планина в Румъния. Ама знаем, че това е дена, която трябва да катериме не мога да го отложиме. Mm -hmm. И вали дъжд, и нали, целият път се пресняваме за мечки, защото са ни казали, че точно в тази част на планета има много мечки. Ние се катериме по някакви въжета, такова да изкачим някакъв, връх или нещо такова, слизаме долу до колата, до колата някакви мечки бяха изровили букука, до всичко обърнато oh, wow. около нея. И такива преживявания, които наистина имаше някакви моменти, които бяха точно с едно от книга, нали? Не беше, имах чувство, че беше супер нереално някои нещата, които ни не се случваха. А, и да, и просто всичко това, разбира се, изчезна като материал. И, и тогава трябваше пак да купувам техника. На колегата техниката му взеха. Ам, и така, писа. Да, чакай, а, те не са те осъдили. Осърихаме, смисъл, осърихаме по това, че лъжа, нали, да, и че влизам в, гръ... в държавата с цел да продавам нещо. По бързата процедура. По бързата процедура, да. И ти взеха техника за 9000, да. което, аре, заби колко много или пари са. М -м. Но това ти е. Инструмента, с който ти работиш, да, да, да. което е най-тегавото, нали? И ти взеха. И футиджа всички. Ами то е реално тъпо... Там имахме някакви много големи проблеми. Половината ни футидж са, са пред САКО още когато, когато снимахме в, в Румъния. А, -а. а. и го бях вече една година и половина го оставихме тук на Нипичове ни да го правя в София, ама не, няма никакъв успех. А другия ни футидж а, всъщност остана в, в, Сърбия за... За, да. за граничарите. Ами нещо, а как... мислиш ли, че ако им бяхте бутнали 200 евро там и 100%. Нали? 100%. Но проблема е, че аз никой не съм дал подкопи. И, това където... не и, то, и първият път да е на граничари в Сърбия е точно. трудно. И това нещо, където аз, човек от тези места, където съм пътувал в такива шантови ситуации съм бил и никога не съм давал подкуп, даже да. когато може би в някакви моменти и си струваше. И просто, нали, когато си мисля за това, че това на другия край на света не съм дал, и си казах, няма как тук в съседната държава, нали, да дам подкуп. И, и, и си виках целият път, викам, все пак имам някакъв бакраунд, нали, в Global Justice. Все пак знам, че има някакви органи на реда, които трябва да могат да помогнат. Аз съм с двойно гражданство, канадско и българско. И викам, все пак мога да се обърна и към правителствени органи и така нататък. И аз се обърнах, в смисъл, обжалвах всичко, което се случи. И с канадското правителство работих, нали, те да, да изпратят официално да. оплакване, нали, в Сърбия. А, в край на краищата, разбира се, нищо не стана. Не мога ги Еми, не, може. Е, добре, толкова вие сте имали няколко камери, дронове. Стативи, слайдери. Ам, да, в смисъл. Да, доста неща са, ама пък чак да ги прода. Да. От гледна точка на някой. Но то пак е било целта да, да бъдете предсакани. Нали? Ами, да, то просто е било много лесно. То гранича развани на прокурора, който му е приятел, урежда за другия ден, отида на, на съд и така. Но това е нещо, което аз пак, нали? Това не е нещо, което толкова много ме ме ефектира. Нали? Смисъл, да, когато се случи, ми беше много тежък период. Разбира се. Но пак това е едно от тези неща, където Нали, може би и за това толкова съм спокоен, ти кратна пита дали ме е страх от нещо и затова това нали, усещаме едно спокойствие с всички тези нали, потенциални нови пътувания и така нататък. Защото нали, последните две години и половина, нали, един път са ми откраднали всичко от колата, плюс нали, паспорта ми. Аз трябваше да за Индия два дена по-късно, така че всичко това трябваше за 48 часа да направя нов паспорт, да измисля откъде ще взема техника. След това, с Сърбия се беше случило, след това някакви други глупости последната година и половина някъде. И просто от един нататък нали, вече започва наистина да прагата за това, което да ти се случи наистина да ти е тъпо, трябва да е много, много висока. Точно нали? да. Да. А всъщност, стана ли това за 48 часа ти дадеш паспорт? Да, да, да. Просто отидох и намерите. казах, че няма да тръгна от посолство док, не ми отдадете. Нали? Да, да, да. Така че обясних им каква е ситуацията. И то беше моя грешка. Аз просто бях супер тогава, че останах в паспорта ми в колата, но вечерта бях тогава на едно събитие там за което и да беше борител на годината или нещо такова. И да. бях на това събитие, бях в някакъв възторг и въобще не мислих за паспорта, паспорта. или нищо такова и бях остал всичко в колата. И кой ще разбие в двойка, нали, да вземе нещата от А да, и те да... го разбиха голфа и, да, и да, паспорта ти взех. Да, и техниката и паспорта. А да. Била там раницата с техниката. Паспорт ми беше май в джапката, защото трябваше. А да, защото този ден отил всъщност да си взема а, визата за Индия. Да. И го бях оставал вътре. И, а, да. и така. Не си оставяйте документи в кола. Опът, Това е да нещо, ме. което аз не правя. Все още в България разбиват стари коли, за да им взимат сидитата. Mm. Това е мишкарство, нали? Ама, mm. за съжаление, има такива хора сега. Да, и по-големи неща му вземат явно. Ама... Да, то е каквото има. Да, затова без в багажника на голфа. Ама това е брутално. А то майндсет, той е такъв някакъв... мисли, че от това, че от детството много си пътувал и, нали, защото малко деца в България, в малките градове обикаля толкова още като малки и са ходили в щатите, нали. Чото аз съм изреснал, нали, на село и тогава не мога да си го представяш какво е това Америка, освен нали, че гледаш си там. Mm. А, мисли, че този идва още от детството, нали, че можеш да обикаляш, че искаш, че, това те, че трябва, че е нещо нормално, което трябва да се прави от хората. Мисля, че определено идва от детството до голяма степен. Самия факт, нали, както ти казваш, че съм имал възможност нали, да се връщам напред и назад до България, да пътувам нали, до други места, израствайки. да, има го, но определено мисля, че за мен истинското нали, желание да пътувам се случи, да, да пътувам така до по-далечни места, защото никога, нали, като малък с майка ми и баща ми не сме ходили до другия край на света. Смисъл, обикаляли сме. Нали, смисъл, обикаляли сме щатите и Канада и, и България, например, да. даже и Европа нали, не съм обикалял толкова много да. като малък. А, даже и Канада, нали, смисъл, живели сме в Торонто и в Халифакс, но не сме обикаляли толкова много самата държава. Шатите малко повече, но искам да кажа, че нали, те не са такива тип хора, нали, които ид просто това, че е било по-трудно на времето, разбира се, но да си дигнеш всичко и да отидеш, например, някъде фаза, а не да обикаляш сам. А, така че, нали, според мен това ми се роди по-скоро първо година на университет. Имахме един конкурс а, по автостоп и така започнахме да за се стез... <същ> Започнахме да състезаваме екипи от училището, някакви, например, да кажем 30 екипи по 2-3 души и да видим нали, кой може най-бързо да стигне до една дестинация. И първият състезание беше до Барселона. А, идеята беше от Амстердам до Барселона, кой може най-бързо да стигне. И оттам аз много се запалих по автостоп и започнах да пътувам доста често. От Амстердам, Лондон направих преди беженската криза и преди да стане много сложно нали, с минането по тунела, например, но, а, без, нали, защото ти отиваш там пред тунела и чакаш на нали, някой да те вземе общо взето да минеш тунела с тях, което, нали, сега днес ни никой няма да се случи. Но започнах да пътувам доста на автостоп до Швейцария, до, а, да, до, до Англия, до, разбира се, Испания и насам да там. И е това нещо, което така много ми даде а, доверие в това, че има нали много готини хора на всякъде. Разбира се, да се говорят всякакви неща, как а, нали да не ходиш на автостоп, ще мога да попадеш на някой, който ще те убили, ще те изнасили или нещо такова. Но при мен аз съм се качил да кажем пф, изцяло може би в 100 различни коли, нали, по време на автостоп да. и това са били едни от най-свестните, най, най готите хора, с които съм се запознал и това ми даде някаква такава мотивация, а. че където и да отида и както и да отида там, все всичко ще се оправи, нали, и сега ще попаднеш на готини хора, сега ще има някой да ти помогне, да те, да те вози за малко или имаш разгласия в колата, нещо такова и оттам вече, когато беше решението да отида в Япония, Нали, Когато ми беше първото такова много голямо пътуване нали, в, в Азия, а, това ми беше нещо много логично, нали, просто защото имах някакво спокойствие около идеята да съм, да съм на път, да, да разчитам на други хора, че все някакси ще се оправя. Нали, да. да, но това е много хубаво, защото имаш едно такова усещане, че нали, света не е толкова опасен М -м. и нали, какво толкова мога да стане. Да, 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 определено. Да, все нещо, най-много да умрем. Ali, това да. е неизбежно. Да, да, да. Сега тъпуше е на 30 вместо на 80, ама mm. колкото толкова в крайна сметка. И, и другото което казваш от цялата тази история, то е майндсет, нали, да стръгна от посолството, докато не ми дадете mm. паспорт. А, добър ден, па, имам среща с вашата шефка, нали? Mm. Uh, това е един майндсет, който е да го спиташ, да постигнеш своето на всяка, всяка цена, mm -hmm. uh, без да това да звучи арогатно и нали, fuck you, ще го направя по моя начин и ще mm -hmm. прецакам другите, напротив, без да прецаквам другите, просто има мисия, има по-висша цел от мен, трябва това mm -hmm. да стане човек. Да. И това е, това е креативният живот също, нали, според мен и искам така хората да го видят това защото ако си седим и си казваме няма как да стане това препятствие, как ще отида сега в Виетнам, то mm. там е ужас. Mm. Примерно. Няма нищо интересно да не случи в живота. Не, че е нужно всеки да търчи и да обикаля. Да, всеки. Yeah. Иначе никой няма интересно гледа тия филми, нали? Всеки ще го е виждал. Аз, мис... <laughs> да, аз, аз мисля, че това, което може би според мен е най-важното нещо във връзка с това, е, че мисля, че много хора се абстрахират от това. Тук на много базово ниво, в смисъл, даже ако не се занимава човек с снимане или с, а, с видео или с фотография или нещо такова. <laughs> да. Това да се свържи с хора, които са ти интересни и да се запознаеш с тях, според мен е това нещо, което много хора се отблъскат от това и си казват, ама този човек не, никой няма да ми отговори, никой няма нали, да. да ми даде шанс да, да се запознаеш с него. Или, например, може да е организация, нали, може да е някаква фирма, с която искаш да работиш, които правят нещо интересно да. и ти си кажеш, добре, нямам тук нали, достатъчно опит или сега кога ще намеря време или те кога ще намерят време да съндат с мене, нали, да видя дали мога да правя нещо с тях. Нали. Това е според мен е най-важното нещо въобще, което мога да правим е извън пътуването, извън всичко това е да. просто ако някой около тебе прави нещо, което ти е интересно, дали е човек, който се занимава с а, хлопкарство в етера или дали ще бъде да. някой човек на друг край на света. Смисъл, е, всички са толкова достъпни, нали, толкова е лесно просто да изпратиш едно съобщение, да, да видиш дали човека има време. Ако не, не. Ама когато пишеш, например, на 10, 15, 20 души, които са ти интересни и така нататък, и някой ти откликне, е това е, нали, смисъл, е това е, според мен, е, смисъл в цялата работа, е да, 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 да слушаш други хора, да запознаеш други хора и така да опиташ малко да си оформиш твоя мироглед, нали, покрай това. Да, то това най-ценното. Mm -hmm. А и в крайна сметка, ако не ти отговори някой, най-лошото е, че няма да ти отговори. Mm -hmm. да, да, така нещо си преборваш и то страх от uh, Fear of Rejection, нали, mm -hmm. който ние много имаме като хора, и аз и ами, в началото, като не ми отговори някой, ми е тъпо. Mm -hmm. Ама как ти, както ти казах, сте писали по на сума ти и не на дневна база, нали? Mm -hmm. И за месец сте писали едва ли на стотици. И накрая, се та ти е дали няма ти отговори. Да, точно. И дали мацката дече заговориш бара, ще отреже, нали, или, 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 каквото и да е. Защото и аз, примерно миналия месец, даже в сравнение с теб съм апрочнал много малко хора, примерно за месец 15 души, някакви mm -hmm. бизнеси и работи, един ми отговори да ми каже, че няма стане, нали? Yeah. И аз супер много прихейтнах, че ми отговори, нали, всъщност, yeah. да. А, но пък паралелно пък с това нали, някакви други души контактват мен, нали, и аз yeah. колкото мога да отговарям, а и на които искаш също, защото пък някой не искаш да му отговаряш. Разбира се, Без да звуча тук някакъв, че много съм търсен или някакъв недостъпен гъс, нали? Това не е вярно, но М -м. просто това е част от играта. Да. И трябва да свикваме с тия отношения човешки. Да, да, така да, да. да и другото, което каза и много така ме е докосна, е, че Uh, сикваш от дискомфорт, нали, mm -hmm. да, да отиш някъде. Аз, между другото, никога не съм пътувал на автостоп. Много mm -hmm. пъти съм се канил и тако, и... Е, за ко. Нали? Ще пише в групата тук за споделено пътуване, ще си на автобус, ще си рент на кола, я, ще дам пари с няма кола, голяма работа. Mm -hmm. Ама то... Това е сигурност, нали? Mm -hmm. Това е една голяма сигурност, нали? Uh, и може би лично за себе си напоследък, понеже и аз съм си установил тук невероятна... Мрежа от приятели, които mm. са уникални хора, и, и това за мен също е някакъв комфорт. И много резонирам, тази хубава дума, резонирам, с mm. това, което казваш. и съм много стъслив, че ука, защото ме кара да се замисля много мен за себе си. Дали в момента не търся малко комфорт и не се концентрирам над неща, които mm. нямам, а искам да имам, mm -hmm. вместо на това, какво имам и какво мога да направя с него. Не? Да, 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 да. Щото преди. Три години и в мечтите ми нямаше а, студио, в което аз записвам подкаст с професионални микрофони и някакви mm -hmm. работи. Пак сега ми е толкова лесно, нали? Роби, пак ме си и всичко, нали? Или пък да си позволя да не студио, ако искам друго, нали? Да. да. А, така че, да, благодаря за, за това, че оказваш. Малко се отплеснах и аз да говоря. Не, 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 въобще, въобще не. <laughs> не е е това нали? е подкаст. То е то, нали? подкаст. Mm -hmm. Някои хора се мислят, че подкаста не трябва да е интервю, а трябва да е някакви хора говорят някакви работи. Да. А ти какво мислиш по въпроса? Това е да, това е нещо, което всъщност аз. Защото сега в момента имам подкаст, който вода с а... uh, списанието, което да. се казва история, ако някой има интересно да го слуша, това е за пътувания. Ще... Ще, сложим линк отдолу. Да, да, да. То, там нали, много често опитам сега да променя малко формата, защото аз съм свикнал нали, от много дълго време да интервюирам хора и за това нали, ми идва просто естествено да задам въпроси и да мълча, докато човека отговаря. Но винаги, когато ам... Правим този подкаст порената серия. Винаги казвам на човека, който е там, ако, имате, ако искате да ни прекъснете като водещи, ако искате да кажете нещо, ако не сте съгласни с това, което ние казваме, моля да ни прекъсвайте. И аз, нали, всеки път си казвам, окей, добре, ако този човек каже нещо много интересно пред мен, ще го прекъсна да, да задълбая малко повече в това. Да. Но всеки път, когато го правим това, защото има, нали, няма, няма камери, нали, за подкаста, но пък съм все още в този майнсет, че има камера някъде в стаята, а, която да. снима. и не искам да ми се чуя гласа, защото за интервюто, нали, искам да мога да отсеча това, което ми трябва, ми е много трудно да прекъсна някой. Предан, но определено мисля, че е по-готино да, е, да е, разговор всъщност. В, този, в тази ред на мисли, аз ще я да те питам ти всъщност от кое, е, защото спомена, че на село си израснал. Ти къде си израснал? Аз съм израснал в Маглиш, което е, да, да. до Казанлък. А, окей, okay, окей. Okay, okay. да, роден съм в Казанлък, учих в Казанлък. Ага. То, те са на 10 км едно от друго, просто там живях. А то на това е по-към София или по-към... А... Е, Казанлък е точно в център на България, до да. Стара Загора. Да, да, Казанлък го знам, да, разбира се. Да, с... точно до Казанлък е. А, точно до Казанлък, да. okay. Учих в а, гимназията в Казанлък, в пмг -то, там. Mm -hmm. Там си създадах аз най-яките хора и най-яките приятелства, дето още сами. И то мисля, че в България така става, че... Едно време като събираха семейства е и такова мъжете сядат, и от казармата се разказаха истории. Но mm -hmm. ние нали сме от поколението Слава Богу. <сък> Между другото, моето мнение е, че няма казарма, защото oh, yeah. съм против. Плюйте ме отдолу, че не съм мъж. Но а, тогава истинските приятелства стаха, стават гимназията за мен. Да. да. Не знам, а... при теб пък е било все вливо, може би, да. Да, било се вливо, предано. А, аз ще да кажа, че ти, както както си отказанък, може би ме разбираш доста добре с това усещане. защото нали един казънък и се вливо да ние сме от другата страна на, на шипка, разбира се, но да. все пак, нали сме горе на но и също място. Да, да, да. И да, просто да. е друго смисъл. Не може, не мога да сравнява това усещане, когато се прибираш нали в някакво тако граче, малко по малко, кретци креци, израсло и така нататък. И въобще цялата атмосфера това, че познаваш всяка на улица, че всичко ти е просто толкова кристално, нали, като спомени и всичко такова. Така, че да, от тази. Точка, Да, аз не знах, че си отказал, но всъщност много добре време разбираш това. <laughs> ами разбирам те, ама по друг начин, защото аз хорих имаме и друго село там, баба и дядо, които си прекарваха аз летата. Mm -hmm. и, и аз живях в малкия град, mm -hmm. но аз съм роден там. И аз нямах. Аз, а, примерно, допреди да стана студент, съм идвал в София три пъти. Нали? Mm -hmm. али пет пъти. Примерно. И аз исках да се махна от малкия град, се mm -hmm. стесли. Mm -hmm. За мен той беше а, една. Как да кажа? Едно ограничение. Да, да. А, нали, ти си там тинейджър и гледаш всичките тези... А, гледаш телевизия тогава. Mm. По почваш и вече сваляш си торенти от а, замунда. Mm. И някакви работи осъзнаваш как а, твоите връзници в по-големи родове и животът ти се струва с много по-интересен. Сега... Но сега вече осъзнавам, че съм има огромно богатство всъщност нали, да, да там, mm. защото тук да израстваш ми струва тегава работа, че е в скал. Дори ако ще ще от всичкия мръсен въздух mm. и да се блъскаш по... Аз пак пътувах с автобус до училище, нали, ама тук в градския и, и... И, аз сега, ако се замислям понякога за деца и е такова, защото тук има толкова много опасности. Но но да, за мен беше друго нещо. Тогава, да. с този майнцет, който имах. Сега не знам, дори не съм си говорил толкова много с моите приятели по тази тема, mm -hmm. но мисля, че и те просто защото сме имали сходни усещания mm -hmm. и не сме си го обсъждали, но всички искахме да, да, се, да се махнем. Просто. Да, да. По, така че, да. Е, да, това е определено, да. Това, това, не, аз, аз това го осъзнавам и това, нали, с повечето хора, които реално, нали, съм израснал от Севлиево, те, нали, почти ни, не, той, никой не е в Севлиево вече, нали, то реално всички са отишли на някъде или в София, или в чужбина и нещо такова. По-скоро имах предвид, може би сега, когато си в Ти, от колко време също си в София? Ами 10 години. От 10 години, да. Може би сега имам предвид по-скоро с връщането назад, когато отиваш на село, когато отиваш към Казанък, така да, сега, да, когато, да, се, да, когато вече да. се възстановил тук, дали това е нещо, установил, извинявам се, тук, това дали е нещо, да. където ти е. Някакво такова хубаво да се връщаш назад, може би, към Казанлък. Ами да, Казанлък. да. А, Казанлък специално, аз много си го обичам Казанлък. А, и то винаги е носталгия, защото аз много се кефих на гимназията, в която учих и хората, с които се познавам, както казах от там. И понеже си живях в Маглиш, толкова до Казанлък и много повече си харесвах да пътувам там и там да пребивавам. Там mm. ми бяха приятелите. Сега тук не знам кой слуша, сигурно. Някой може да моите е шокираща тази информация. Mm -hmm. но, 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 да, има тази носталгия. Mm -hmm. Има тази носталгия, ми е много готино винаги. И аз не се прибирам много често да си хода или нещо такова. И повече пъти само семейството и те, mm -hmm. те, хората от там са си тук. за да. <сълзва> в чужбина. Понякога се събираме. И като имам, имам една така традиция с един мой близък приятел, защото ти каза базуджа. Mm -hmm. Като се засечем там, ходиме на, на Бузуджа. Да, да. И там а, просто има... А, сядаме и то от голяма Бузуджа се вижда малка бозуджа. Mm. Просто се зърцаваме и пием по една бира или някакъв сок или се взимаме нещо за хапване. Да. И това... Скоро не сме го правили, ама обикновено го правим и... Е, затова се, се връщам, нали, като mm -hmm. се върна, да се качим догоре. Почти винаги правя едно и също нещо. Ход до Бузуджа, ход до шипка. Да, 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 разбира се. Да, и сега на коледа пак това правих, нали? Е, това, между другото, е страхотен маршрут. И знам, че ще те прекъсвам, но ако някой не го е правил от шипка, пеша да отидеш до и да минеш през гората, нали, така нататък, нагоре. Да. Бузуджа е топ. Това е едно от най-готените малки маршрути, които горе до всяко лято го правам, го правят така че да. Да, да, много се струва. Според мен Бузуджа да се надявам да получи някаква по-добра съдба от това, което е в момента. Ами да, изглежда, че ще получи. Да, изглежда, че ще получи, Защото дори за страната ни, аз не мога да повярвам. Той този регион там е много красив. Mm -hmm. Ако някой не е посещал розовата долина да го направи, mm -hmm. а, всичко има толкова туризъм мога да се развие. Просто аз всеки път ходя и сега правят някакви велоалеи между селата, между другото. Mm -hmm. И е много хубаво. И много си струва това място. Те в момента, аз всеки път, като отида там, има някакви чужденци. Да. Има дори едни хора, няколко лета съм ги засичал, брат, някакъв трип с едни малки колички. Те с френски номера, не знам, някакво фиатчета ли бяха, някакви mm. малки много, такива натокани и, и минават там маршрута има. Съм ги виждал. Mm. Толкова много чужденци. Даже по едно време ходяха да скачат там с някакви парашути и работи. То вече е затворено, не мога да се влезе. Да. Аз съм влизал, когато бях примерно 8 клас или нещо такова. Но много се струва. Да, както да я отплеснахме се а, да, да, говорим за това. А ще да те питам само като последно нещо, задам ти хора ли си до Мегалита, който е близо до Казанлък? Между другото, никога не съм ходил до Мегалита. А, Моите приятели, а, които са по-запалени по това да се спускат с колела, даунхил ага, и ага. някакви такива, Даже сигурно миналия е уикенд бяха там покрай Великден и ходят. Но а -а -а. аз не съм ходил от Мегалита. Доста е яко. Шемон мина. Ами препоръчвам ти го доста е яко. За зала е специално е много, много да. красиво там. Да. То не случайно и е построено това да. място там. нали? Те древните траките са вярвали, че точно не знам какво точно се вярва или пак се излага. Това ама... е врата към, към какво беше сега. А, уф, не мога усета дали беше към, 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 рай или нещо такова, има смисъл. Да, е, има, врата да. там, където на залез точно минава слънцето нали, да. в, средата на През някакви камъни става yeah. скандално, скандал. Да. Uh, Нисна, да. Ще отида това е лято. И mm. другото, което може би трябва да направя, да потом на стоп сега по време на COVID. -а. Е, тук сега, да. Е, това е нещо, което може би е добра идея да изчакаш малко. Но определено нещо, което, uh, когато свърши COVID, всеки, на всеки препоръчвам да го пробваш. Той за да свършва, обаче хората още са попритеснени и не знам. Но пък тия дете си отворени, си отворени. Да, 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 Ще видим. Много да, да. е странна ситуацията. Mm. Защото, когато отивам в някоя дискотека, този петък mm. ние ще сме гъздогъстам, mm. а пък градския сме с маски. И странна е работата, нали? Ами да, тук в България особено. смисъл, аз все пак, нали, защото бях и в Канада зимата и така нататък. Да. Е друга история. Всички ми приятели, нали, които са в Германия или в Франция и така нататък, разбираш се, при тях това тук звучи абсурдно. Звучи абсурдно, нали? това, да. да. Ама често повяр... така, аз малко съм много свободолюбив и малко съм благодарен. Че... Аз съм благодарен и също от точка на психическо здраве, защото да. това е нещо, което за тези хора, които имам познати в Ирландия, например, има една много добра приятелка, където те 6 месеца нямаха право да ходят повече на радиус от 2 км от тях. Е, това е неща, Да, да, да. Аз така го приемам. Което so. е, да, тегаво е и смисъл, да, а, между това да изберат дали нещата да са по-под контрол тук и да е малко по-добра ситуацията относно, нали, когато имахме нали, пиковете и така нататък. И това нали, да, да съм спокоен психически нали, да, да, гледам аз да внимавам, разбира се, но там нататък нали, нещата около мене да не се чувстват, че ли света свършва, както нали, на много места беше. Определено предпочитам това да съм малко по-спокойни, всички да са малко по-спокойни нали, да. около това, защото да, до, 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 нищо не довежда това смисъл, ти си супер стресиран и ако само за това мислиш също и така и здравето ти нали, ще е на по-низко ниво. Така, че. А, между другото, като го каза психическо здраве, може mm. би, нали, а, а, нещо, което се говоря по в YouTube и някакви неща, които ме интересуват, са, и защото ти в, а, и в те толкова си там говориш за страхове и... Знаеш какво? Аз си го записах, извиняй. Беше казал някакъв много no готен термин. You can't really plan sadness. Mm. Да. А, те тия неща идват. Да. Някакво. Ти си добре и утре събуждаш и ти е тъпо. Mm. А имаш ли, понеже като си творчески настроен, те хората много приемат артистите понякога за някакви хора, дали са психически нестабилни. Mm. Поне аз имам някакви наблюдения, особено ако са музикант или нещо така. Да, бе, той, той е артист. Да. А, имаш ли някакви трикове, някакви навици, някакви начини, по които се справяш с а, такива периоди? Как се предпазваш от тях? Имаш ли ритуали? Какво правиш? Да, това е... Това е... Добър въпрос, защото това е нещо, което повече и повече нали, си го задавам като въпрос и по-често се случва нали, това да, се, да не се чувствам много добре в някакви моменти. Ам, мисля, че най-важното нещо, тук мога да направя, <съща> ще, ще направя от към най-близкия ми приятел, той Емо, нали, е човек, който е изключително позитивен, нямам друг човек в живота ми, нали, който е толкова позитивно настроен, независимо какво се случва, затова, например, той, когато беше с мен в Румъния, в Сърбия, в други такива напечени моменти, ако го нямах до мен този човек, смисъл, няма, не знам как ще я се справя с новите ситуации, защото той просто при него момента, когато нещо се случи, колкото и да е тежко, веднага нали, с лекота нали, се движи и така нататък и не го приема толкова на, на Аз пък съм другът, крайно скрет, съм много по-емоционален и нещо мога да. за меси да ме изяде отвътре. Wow. И той е ему, нали, препоръчвам на всеки да си намери човек като <сък> <сък> това, <сък> това е трика. Намерете си един <сък> това, е, това е част от нещата. Нали, да намираш хора около теб, които нали, са на другата противоположност. Нали. Хора, които, нали, когато, когато, например, твоето мнение е едно за ситуацията, да имаш друго мнение, да усетиш, че нали, не, си, не, не, не е просто е това реалността, има и други неща, нали, които кои се случват реално. Другото нещо, което мога да кажа, е, че, нали, смисъл, за мен е, това е много клишено, но най спокоящото нещо е достъп до природа, нали, смисъл. Аз да. имам едно място, което най-препоръчвам от всяко на друго място в България. Стоките, където от прилци нали горе, mm -hmm. над Селиво и Габрово и така нататък. А, стоките, това е едно място, където съм ходил летата да, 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 да пера килими с майка ми. И където са перат нали, в старата павица, след това се закача, да се сушат и така нататък на канали да, дървени и да. да. И е, това е нещо е, такова тип място, където може да отидеш горе, да седнеш до реката, да си напълно сами. Просто така прекараш няколко часа там, нали, дали си напълно сами или с някой приятел или нещо такова не такова тип място, нали, смисъл да си имаш нещо, нещо свързано с природа. Мисля, че всеки човек дължи на себе си това да, да намери някое място, нали, дали е някаква гора наблизо, а, някаква екопатека, някаква река, няма значение, ама да намери някакво място, където когато отиде там, може тотално да се откъсне от нещата, защото иначе е сложно, нали, смисъл ти, когато си е в град, а, нали, е трудно да намериш време да излезеш от него, даже ако, например, нещо като витушение на две крачки, нали, да, Но това е... Възможно. Може би това, което бих препоръчал на всеки, иначе да, смисъл просто... Също така, може би всеки трябва да е малко по-искрен с хората около тях. Нали? Смисъл, ако не се чувстваш добре, нали? Наистина да, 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 да опиташ да споделиш това и да намериш някой, нали, с който да. да говориш. И също така, ако ти си приятел и някой около тебе, нали, очевидно не, не се чувства добре, нали, да, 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 да питаш, нали, да видиш как е ситуацията и така нататък. Да не, да. да не предполагаш, че просто всичко е така, ще мине и всичко ще е окей, okay, нали? Да. да. Това са две много добри неща, които казваш. М -м. Това, което каза ти че всеки дължи на себе си М. да има място в природата. Те павица. Между другото, в маглиш му викахме бара, а не те павица. Сега тази дума. Да, бара. Не съм ме чувала да То също като те павица. Имахме така бара и това, всякото, защото ме пита преди малко, е това е един много ярък спомен от моето детство, да ходим на барата М -м. и да мъкнем килимите, да ги закачаме М -м. и понякога с семейството ми, с друго семейство. И накрая, всъщност, те докато се перат, в реката слагахме една много голяма диня. Ага, и после едяхме да, да, И то за децата това беше, нали най-величествения момент. Да, да, а, да. А пък другото е, че докато бях в училище, аз в то си беше село, където израснах, на 10 минути почваше гората. От къщи, почваше гората. М -м. И имах възможност там хорих да си изливам така тинейджерската ярост. М -м. Тичах по 3 км в гората по един черен път. М -м. И стигах до една пейка, то не е пейка, един дънер. Mm -hmm. този дънер имаше огнище и всичко беше в един зелен мъх. Uh -huh. И там просто ми свършваше тичането и си пчилвах малко. Mm -hmm. И не осъзнах, че съм правил нещо като медитация или такова, но mm -hmm. не знам защо го казвам дори това в момента. <laughs> не, нещо, е свързано с Да, но много канекнах, да. понеже ме пита преди малко, да. Това е страхотен инсайт, нали? Всеки дължи на себе си да има такова място. Много, mm. много добре оказа. каза. Тук много цитати извадихме днес. <рък> Радвам се. А, а, а другото, което ми се искаше да засегнем така по-към последни теми в този подкаст е YouTube канала ти, който ти си филмейкър, защото при мен аз още не могъл, трудно ми е да нарека себе си, такъв обаче е филмейкър, обаче въпреки, че правя видеа и за клиенти и всичко, mm. но... М аз почнах да правя YouTube и той е така, защото ми беше скучно, mm -hmm. а пък а, ти си почнал с а, клиентски проекти, сериозни, НПО филмейкинг и сега някакси си нали в социал мидия си направил много вайрал неща и така нататък, но сега почваш с своят YouTube канал, нали mm -hmm. така, uh, каква ти е целта там, що го правиш, какво ново ти носи, mm -hmm. да. YouTube е нещо, което аз нали съм израснал с YouTube, още от 2006 година или когато иде 2007, когато започна да се пускат повече неща на YouTube, аз започнах да гледам тогава, така че това е нещо, което винаги ми е било някаква мечта да се занимавам, да. просто защото YouTube е нещо, където ако успееш да изградиш публика, нали, не чрез просто някакви вирални тип видеа, които нали, са някакви пранкове или някакви нали, такива стандарти tech reviews и такива неща, ако успееш да изградиш публика, които искат наистина да чуят някакъв storytelling, който е много личен, много твой и така нататък, това е една свобода, която не мисля, че на много места може да я имаш. Нали? ако усетиш, че публика ти е готова за всичко да чуят, както бях, например, с Streaming и България, добър пример, където когато пуснах серията за Севлиево, която няма нищо общо с другите, тя е много по много по на по-дълга, нали не е 3 минути и така нататък. Това е нещо, където такова щастие беше това да знам, че тази публика е готова, нали, и такова нещо да пусна. Не трябва да бъде просто, нали, поредния град в 3 минути, а може да е нещо по-лично. И се надявам, че стигна до този етап с YouTube, където за сега качвам видеа, които се вършат назад към стари пътувания, нали. А, сега, днеска в 7 часа се пуска серия с а, Lion Visuals от а, Пловдив. където снимах един кратък документален филм около него. Един нощен фотограф, за който не знае, ам, доста известен тук в България. Но идеята е, че търся сега в момента хора, с които да, да пътувам, да правиме нещо. Намерих един друг а, човек, много готин на Instagram, ам, kid named

Той пътува в пълна изолация по планините. Много известни снимки има с една факла, как просто хори в едни много гъсти гори. И при него, например, ми е супер интересно това, че той го прави това сам и отива и катери върхове в снега сам. И е, нали, той е малко по-голям от мене с 2-3 години, но седнах да говоря с него. И ето е това. YouTube е възможност, когато вече имаш платформа, където хора виждат, че го правиш това, защото на тебе ти доставя удоволствие. Да. Не защото е клиентски проект, не защото нещо друго, защото ти го правиш. Тогава отиваш, свързваш с този човек и казваш, абе, мога ли да дойда с теб, например, на някакъв поход и разбираш, че са отворени към идеята, защото виждат, че си там, защото го правиш от, от удоволствие, нали? защото го правиш не за пари това, нали? а просто защото искаш да снимаш. И... Имах едно притеснение, когато започнах този канал сега, а, защото отдавна не съм качвал нищо, а, просто защото се предснявам, че ако заснема нещо много готино, не, не, нещо за мен, а нещо за друг човек, ако покажа някой като Lion Visuals или покажа някой като този Head Name или сега в момента снимам един друг документален проект, който сега ще са се лонч на юни месец, който са 15 документални серии за, за, българи. Дълга история, но да, искам да кажа, че това, което мен ме е не е толкова много дали някой, аз ми е сено дали някой въобще му пука, че аз съм го направил това, да. Даже името ми, не е, ми е сено, но ако хора не се интересуват от тези интересни личности, които успявам да намирам и с които да. успявам да се запозная, е това вече ще ме засегне, нали, защото, нали, много се надявам, че всеки ще са изкефи, например, на някой Де. като Иво Данчев, снимахме серия с него, а, да. А, да, че всеки ще се изкефи на някой като, като Line Visuals, снимаме за другата документална поредица фризьори, музиканти, всичко, така че искам да. да кажа, че това ми е важното и затова малко така изчаках да стартирам YouTube, просто защото трябваше малко да да пренабрегна това, да прескоча тази мисъл, че, а, че, че ще ми пука около, нали, няма аудитория за тези да. другите хора. И в момента, сериозно казано, даже ако има 200 гледания, даже ако има 300, няма значение, защото просто ми трябва някъде където да качвам пак и да правя нещо да. лично, нали, да спра да снимам просто комерциални неща. Така че. Да, защото М -м. целта е друга, нали. М -м. Да, ами, то днеска се качва този филм, нали? Днес скачва серията за Line Visuals, да в 7 часа вечерта и това е първото видео, което съм правил за канала ми, който е не където седа просто пред камерата и говоря нали за да. някакво пътуне, по-скоро е а, нали филм, който съм снимал за него с малко интро нали за как се случи цялото нещо, почти ни не е стояха в пловдив, така че. Верно, има ли <laughs> да. го това? Има го в видеото, да. Ще го гледам, в 7 часа аз, а... ние като гачим този подкаст, това вече е излязло... Mm -hmm преди няколко дни, така че хора отидете, гледайте го. М -м -м. Аз съм от вечера снимам за клиент, но после като се пребера, ще седна и се го пусна. Добре. Да, видях, че е бекстейджа. Всъщност аз са много интересно. Аз отдавна, а, нали се бяхме случайно срещнали там в едно кафе, да. Се бях решил да те поканя на подкаста, се бях направил един лист с хора. М -м -м. Чик, чик, чик. А, обаче, при няко... като ти писах на същия ден, М -м -м. А, видях, че момичето, което ти е правил бекстейджа, Ая, да. Ая, да, Lost in Island, mm -hmm. И викам, о, тя тук е работила с него, нали, я, че аз веднага ще му пиша, нищо, че е неделя, нищо, че е велик ден, голяма mm -hmm. работа. Mm -hmm. Те хората, ако са на линия, нали, са на линия. Точно, точно. Да. А, да, така че това на мен лично ще ми е интересно. Ще Собре. чакам да, да, да го видиш. И, и, ще чакам да видя какво ще качваш в YouTube, нали? Ами да, сега, в смисъл, да, да то имам стотици идеи, но да, малко по-малко сега ще видя какво мога да осъществя и така нататък. Но Изградил вредено... ли си си примерно три стълба, на които искаш твой канал да върви? Имаш <сък> ли такива принципи? 100% защото ти Примерно някои от предните видеа са ти малко такива като тори обучителни неща за филмейкъри. Да, да. Които са много готини и много ценни. Между другото, ако някой сега гледа, който се интересува от това, го съветвам да отиде да, да хвърля на око, защото са много наистина готини. Има за сторителинг, за интро, автори, някакви такива неща. Да, да. Може би това са ми... В смисъл, главната ми стълб е просто всичко свързано с сторителинг. Наистина това е това, което ми е най-важното при видео. Не ме интересува толкова много техника, да. което може би не мога да окажа, защото всъщност работя с канон, но интересуваме нали, камерата да работи. Стига Тига да е канон, техниката няма da. да. Точно, точно. точно <laughs> е това <в> смисъл. Стига <laughs> да е камера, която не ми, не ми осложнява работата, нали? Да. Както са повечето канални камери, са супер лесни за ползване и много удобни. А, но да, това ми е, може би, главният стълб е това всичко свързано с storytelling, с как да разкажеш една история, с как да намираш интересни истории. Но определено три, око трябва да избера, да, има тази техническата част, която не смятам, че съм експерт по нищо свързано с видео, така че по-скоро е техническа от точка на как да разкажем историите по-добре. след това имаме нали, някакви такива завръщания назад, където просто разказваме как е минало някакво пътуване в Япония или в Непал, или сега ще снимам за Индия, нали, това видео, с идеята просто, както си говориме сега, нали, повече хора да си кажат, окей, добре, всъщност, нали, може би наистина ми са хори да правя това и не е толкова сложно да си уреда нещата, че да го направя. Да. И третата стъп, може би е просто това, да, че когато намирам интересни хора и така нататък, искам малко да ги извада малко извън комфорта им зона, нали, сега имам някакви да. идеи да взема, например, Фашен фотографии, които снимат нали, за, за големи фирми и така нататък, и да ги накарам да отидеме, всъщност това не мога, може би не мога да го кажа, да ги извада извън сферата на фашен, защото не съм им казал на тях още каква е идеята, да ги накарам да отидат да снимат а, ако нещо. Ще укътнем от това, нали? Не, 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 няма промяна. Да, okay. ни, ни, нищо не, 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 не споделям за сега толкова много, но а, да отидат да, да снимат нещо, което никога не са снимали. Аб във да. стил, но нещо, което е тотално на в другия полюс. Нали? Така че такива типи идеи много са интересни, където снимаш някой, който е много добър в едно нещо, което правят, и след да ги извадиш, тотално да правят нещо тотално различно. Да. За да щупиш призмата, да. За да щупиш... Да промениш статуквото или там, каквото и да. Точно, точно. Качваш, супер, да. супер яко. Звучи надявам се, надявам се. А, аз ще следя а, с интерес какво следва. Супер, супер. Радвам да. се. И ще видя дали ще качваш от Виетнам филми или не. Еми да, да видим, да видим. Има време, ама определено ако отида там. Съм сигурен, че ще качвам доста често, така че да. Ще... А между другото, изгледах и... Също се изкефих. скоро беше качил един филм за Балканик Лайф. А, да, да, Аз да. Аз ги следя там в Фейсбук и съм ходил там на техни събития. Не на на, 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 Лаура на Бикоят и на, на при йога, на йога, на са при нея преди. И а, видях, че ти си го снимал, викам, О, това ще е добро човек. <тапреса> То беше шедилната на премиера, това онова <тапреса> Да, и защото тия дни, нали, като си правих ресърчи, не, не, знаех за Непал и тия неща. Да. Обаче, като гледах там Непал, какво се снимал и сега снимаш, и просто се лече и прогреса и много е вър. яко. Но като виж прогрес това е. Определено, да. Еми, да, то, когато си отделиш всичкото време да, да правиш на, наистина едно нещо. Мисля, че това е проблема, е, че много хора, например, опитват да балансират, фото, специално в тази сфера на видео и на фотография, хора опитват да балансират фотография и видео и а, монтаж, и на камера, и аудио дизайн и така нататък. О, да. И аз просто си Поводим. взех решението много рано, че нали, фотография ми беше супер интересна и дълго време се занимавах с фотография, но определено видео повече ме вечеше и реших, че въпреки, че от време на време много ми се снима, нали, много ми се взима на камера да, да, да снимки, да. ама се лимитирам и си казвам, не, това ще го правя като видео, просто защото не искам нали, да, да, започвам малко по малко да правя прогрес в две сфери, а искам нали, да е в видео за сега. Да. Така че благодаря, наистина. Радвам се че се да, вижда. Е разък, за къде. това, че защото при мен и аз така реших първо. Аз даже имах камера и не снимах снимки, снимах видео. <сък> нали? Тя е та, е така камера. <сък> е та. Не знам дали се вижда, се е та. А, ползваме едната тук. <сък> Обаче, като работя с някои клиенти, той иска и снимки, примерно. <сък> понякога викам друг човек, ама пък и почне на мен да ми става интересно. И... Да. <сък> как се, а, така ли се справяш с това нещо? То е нали, да правиш хиляда работи. Просто си кажеш, ще се фокусирам след известно време върху едно или как? До някаква степен, да. И другото нещо е, че смисъл при мен, колкото и да обичам фотография, то малко дойде да по естествен начин, защото М според мен е красивото нещо във видеото е, че ти, когато седнеш, например, да, да монтираш, защото за мен е любимата част е самото монтиране. Ага. А, аз докато снимам, по-скоро съм там да преживея това, което се случва, отколкото да мисля как е кадрирано всичко и как нали, точно трябва да изглежда. А, по време на монтажа, това е много интересно нещо, че когато ти седнеш и си гледаш материала, аз не мисля, че някой съм снимал нещо, където гледам на камерата това, което снимам и казвам, а това е готин кадър. Винаги съм, не, това е шет, това е шет, това не работи, yeah. това не работи. И в момент, когато седна, просто съм свикнал вече, че когато вече съм седнал и започвам да монтирам, и имам кадрите, и имам музиката, имам войс over имам всичко такова. ти имаме нататък, като самия филм си, си има живот, който даже ти да. не осъзнаш, че си го създал. Да. И е, това е готиното при, при видео и при монтажа е, че а, самото щастие, което излиза от това се случва след когато свършиш със снимането. Когато вече да. най дореш време да го, да, го, да го създадеш, да го споделиш. А, да, просто, нали, не знам, това е нещо, което много така по естествен начин ми стана фокуса. Uh, и да, и опитам само с това се занимавам, колкото и да ми е интересна фотография да. а, а работил ли си прямо с монтажист, ти само да снимаш, той да монтира? Никога. Никога? Не. Аз То... много обичам монтаж, смисъл това ми да. е, да. Аз обичам, зависи от проекта. Понякога не обичам, понякога много обичам. Ако се прави нещо лично за мен, не си представям някога да го дам някой да mm -hmm. ми го монтира. Защото, както казва и Кейси, нали, сторителинга е в едитинга. Нали? Да, и да. твоя стил като филмейкър се изгражда много често там. Да, да, да. Да, и някакви пенизи, нали, приема, ако с такъв ако да музиката ти почва преди кадър или каквото и е да е там. Да, нещо. да, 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 ти си решаваш, че това ще е твоя почерк, нали. Да. Сега, ако е нещо малко и е ясно, окей. Mm. Okay. Или пък ако искаш да направиш бизнес, кой да расте. Да. В един момент няма как. Е, да, разбира се, разбира се. То, точно този баланс винаги трябва да се търси. Нали, какво точно нали, искаш да правиш с това? Защото аз като цял, преди да се занимавам с видео, целта ми винаги беше да бъда писател. Аз като малък много съм писал. А, така. И, и заради това, нали, монтажа може би толкова много ми допада, защото при писането и монтажа, нали, е много повече -по -по има връзка, отколкото при видеото и, нали, писането. Тък, много хора, а, които тръгват да снимат, не осъзнават, че а, препродукцията и е много важна също. О, да, да, да. Никой понякога не се сеща дори да пише човек. Mm. Кът, ти, към, как подхождаш обикновено? Ами аз казах, а, аз казах тук, защото съм съгласен, но въпреки това аз никога не съм storyboardвал нищо. Смисъл... А, а, никога не съм подготвил идеи скандал. за снимане или нещо такова. По-скоро това се ражда по време на самото снимане при мене. И при документалните филми, които снимаме сега, има един проект, който, пак казвам, може би юни месец ще се пусне 48 часа. И там е идеята на 48 часа да си дадеме дадем два дена да заснемеме документален филм. Да. И половината част на всяка една серия е зад кадър, другата половина е самия готов филм. И там наистина, каквото се случи за два дена, аз нямам нито на представа какво ще се случи, нито на представа къде те с хора ще ни водят, какво ще ни покажат, как ще стане всичко. И затова, например, имаме някакви ситуации, където за една от серията бяхме с един браснар, който отиде да постригва хора в родопите, нали, баби, дядовци, безплатно. А това, да. И пътувахме с него, тази серия, нали, то нищо не е качено още, но пътувахме с него и е това нещо, където, например, ни отказаха някакви 10-15 души и след накрая, нали, убедихме цяло село, нали, да се постриже. Вау. И е това нещо, където аз не мога да сториборвам нищо, защото, нали, повечето време е, да. не се случва както до някаква степен, да, да. Само, че самият документален филм, когато гледаш, не ти изглежда като реален. Да, изглежда ти като че ли всичко е планувано, но зад кадър определено Да, ще на ни... се види. Да, ще се види. О, и, супер. Така, че, да. Very nice. така че нищо не е с определено. Обичам много това, което при мен е единствения начин, по който е Аз съм израснал много с музика и свира на пиано oh. ам, и покрай това постоянно по цял ден прекарвам, например, когато имам свободни моменти, слушам, например, Music Bar или някакви подобни аудиобанкове да търся музика за поредния филм. И когато слушам нещо, си казвам, а, това тук е перфектно, ще бъде, ако имам някакъв кадър, например, на това парче. И, и започвам с чудо, окей, добре, тук мога да визуализирам как има някакви жени, как минават, може би бързо минават с какво, да. с нещо, ролери или ролер скейтове, скейтборди. Да. И, и, така всъщност се, се раждат идеите покрай музиката по-скоро, отколкото нещо. Така ли е процесът при теб? Първо си избираш музика за филма и после Почти сло, винаги. Сло, Почти да. винаги. Да. Така че а. това опитам да го лимитирам вече, защото искам и много моменти. Някои от последните неща, които съм снимал специално за 48 часа, има много тишина, но в смисъл, където само се чува звуците, естествените звуци, но не съм и, още тъхника, толкова... Техника нали, да, цел някакво има с това. Да. да, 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 разбира се, но също така не съм и толкова добър в аудиото още. Нямам човек с мен с бум постоянно, да, че нали, наистина да, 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 да допълва достатъчно да, амбиаса нали, да, на, на сцената. По-скоро музиката за мен от време на време е нужна, защото иначе просто няма достатъчно атмосфера нали, в кадъра без музика. Да. И така. А, да, аудиото е супер важно. Дори той а, и Любашки, който беше тук а, предния път, а, го каза, нали, ако гледаш някой филм mm. и някоя сцена много ти е въздействала, замисли се, че това, което те е накарало да се разплачеш, най-вероятно е била музика. Да, 100%. 100%. А, а, нали. Страшни филми няма да са страшни без музика. В смисъл, да. това е нещо, където в момента, когато си пуснеш някаква тотален друг трак на, на тези филми, нали, променя всичко. Да, може да стане хумористично. Да, точно, точно. Мисля, че а, това, доста неща обхванахме. Тук, това, което най-много ме радва, е, че имам още супер много записани тук, които mm. не стигнахме до тях, което значи за мен, че сме имали хубав разговор. Да, радвам се. Много ти благодаря, че се гласи да участваш. Аз много ти благодаря, много ми беше приятно. А за хората, които са слушали Мартин или гледали и, и, и е станал интересен на този разговор, отдолу ще сложа твоите линкове. Супер, мерси. Социал медиа, естествено, стотици хиляди души ще ни гледат. Супер, се. А, аз ще следя, нямам търпение тия проекти, за които говориш да ги видя. Супер, Благодаря ти пак и до скоро. До скоро. До, скоро, до нови срещи. Мерси. Чао. Yeah.